Глава 300 Римско. Бележки по повод на апелациите. Разбирало се, че апелацията, която представлява призив за дуел, трябва да се направи на място. Който напуска съда, без да обжалва решението, пише Боманоар, губи право на апелация и признава присъдата за справедлива. Той ред се е запазил и след като било ограничено използването на съдебния дуел. Глава 31 Римско. Продължение на същата тема. Човекът от простолюдието не е можел да подава жалба за несправедливо решение на съда на своя сеньор. Това научаваме от Де Фонтен. И то се потвърждава от постановленията. Така, казва по-нататък Де Фонтен, няма между тебе, сеньора, и твоя крепостен друг съдия освен Бога. Това изключване на крепостния от правото на жалба било следствие от обичая за съдебния дуел. И това е до толкова вярно, че ако човекът от простолюдието чрез получена грамота или според обичая получил право на дуел, той имал и право на жалба за несправедливо решение на съда на сеньорите, макар хората, решили това дело, да са били с рицарско звание. Де Фонтен дава наставления как да се избегне скандалният дуел на рицаря с човека от простолюдието, който е подал жалба за несправедливо решение. След като практиката на съдебния дуел започнала да отмира и било въведено използването на новите апелации, възникнала мисълта, че ще бъде неразумно да се лишава простолюдието от ония средства за защита против несправедливостта на сеньориалния съд, с които се ползуват свободните, и парламентът започнал да приема апелации на хора от простолюдието наравно с апелации на свободни. Глава 32 Римско. Продължение на същата тема. Когато имало жалба за несправедливо решение на сеньориалния съд, сеньорът се явява лично да защищава присъдата на своя съд. Също и при апелация за отказ на правосъдие призованата страна в съда на сеньора сюзерен се явявала с своя сеньор, за да може той, в случай че обвинението остане недоказано, да възстанови своето право на съд. По-късно, когато спазваното само в тия два случая правило станало чрез въвеждането на всички видове апелации общо за всички дела, не можело да не изглежда странно, че сеньорът бил задължен да прекара живота си в чужди, а не в свои съдилища и по чужди, а не по свои дела. Филип Валоа постановил да се призовават само кралските съди, а когато използването на апелациите се разширило още повече, защитата на жалбите била предоставена на страните, делото на съдията станало дело на страната. Аз вече казах, че при жалба за отказ от правосъдие сеньорът е губил само право на разглеждане на даденото дело на своя собствен съд. Но ако искът бил насочен против самия сеньор като страна, което ставало много често, сеньорът плащал на краля или на сеньора сюзерен, до които се подавала апелацията, глоба от 60 ливри. От тук, след като апелацията била приета навсякъде, произлязъл обичаят да се взема от сеньора глоба, ако присъдата на неговия съд се променяла. Той обичай съществувал дълго, бил потвърден с указ от Русион и накрая изчезнал поради безсмислието си. Глава 33 Римско. Продължение на същата тема. При практиката на съдебния дуел този, който отправил обвинение за неправилно решение срещу един от съдиите, можел в зависимост от изхода на дуела да загуби иска, но не е можел да го спечели. Всъщност, страната, в чиято полза е била присъдата, не е можела да се лиши от нея поради вмешателство на трета страна. Затова е било необходимо този, който е подал молба и е победил в дуела, да влезе в двубой с страната не за да се определи дали е добра или лоша присъдата. За присъдата вече не е ставало дума, тъй като дуелът я е унищожавал, а да реши дали жалбата е законна или не. И именно при тия нови обстоятелства е ставал двубоят. От тук, изглежда, е дошъл нашият начин на произнасяне на присъди. Съдът унищожава апелацията и това, за което тя е била подадена. И действително, ако този, който е подал жалба за несправедливо решение, бил победен, апелацията се унищожавала. А ако излезел победител, унищожавала се и присъдата, и самата апелация. Необходимо било да се даде нова присъда. Това е толкова вярно, че когато делото се решавало чрез съдебно следствие, тази формула нямала място. Господин Дюла Рошфлевиан ни казва, че следствената палата не е можела да се ползва от тази формула в началото на своето съществуване. Глава 34 Римско. Как съдебната процедура станала тайна? Дуелите въвели в употреба формата на публичното съдопроизводство. Нападението и отбраната били еднакво известни. Свидетелите, казва Боманоар, трябвало да дават своите показания пред всички.
Коментаторът Дьобудие казва, че е слушал от стари практици и знае от ръкописните актове на старинни процеси, че някога във Франция делата по криминални престъпления са се гледали публично във форма, която малко се отличава от публичното съдопроизводство римляните. Това е било свързано с разпространената в ония времена неграмотност. Писмеността запазва мислите и прави възможна тайната, но когато липсва писменост, тези мисли могат да бъдат закрепени само чрез публично съдопроизводство. И понеже можело лесно да възникне съмнение върху това, което хората са решили в съда или пледирали пред други, трябвало на всяко съдебно заседание да си припомнят на ум всички процедури, носещи наименованието процедури чрез възпроизвеждане, и в такъв случай призоваване на свидетели не се допускало, защото иначе делата нямало да имат край. Впоследствие било въведено тайното съдопроизводство. По-рано всичко се извършвало публично, сега всичко тайно, разпити, събиране на сведения, повторен разпит на свидетелите, очни ставки, заключения на обвиняващата власт, този обичай действува и сега. Първият начин на съдопроизводство е съответствувал на някогашния начин на управление, докато вторият, на установилия се по-късно. Коментаторът Дьобудие отнася това изменение към появата на указа от 1539 година. Аз смятам, че то е станало малко по малко, минавайки от сеньория към сеньория, доколкото сеньорите изоставяли старите форми на съдопроизводство, а новите, заимствувани от постановленията на Свети Людовик, постепенно се усъвършенствували. Действително, Бомануар казва, че дуели се допускали само при публично изслушване на свидетелите, но в останалите случаи свидетелите са се изслушвали тайно и показанията им се записвали. Следователно съдопроизводството е ставало тайно, след като съдебните дуели били изоставени. Глава 35 Римско – за съдебните разноски. Някога във Франция в светските съдилища въобще не е имало присъда за разноски. Страната, загубила делото, е била достатъчно наказвана с глобите, които е трябвало да плати на сеньора и неговите перове. Начинът на съдопроизводство чрез съдебен дуел в случай на престъпление довеждал до там, че победената страна губела живота и имуществото си и следователно не можела да понесе по-голямо наказание, а в други случаи при съдебен дуел се вземали глоби, които понякога били точно определени от закона, а понякога зависели от волята на сеньора, което събуждало достатъчно страх от съдебен процес. Същото е било и с делата, които не се решавали чрез дуел. Тъй като най-големи облаги от тях получавал сеньорът, той поемал и най-големите разходи било за свикване на перовете, било за създаване на условия, при които перовете да водят съдебни дела. Разбира се, делата тогава са се решавали на място, без протакания и без ония безкрайни преписки, които се налагат по-късно, затова не са били необходими разноски за спорещите страни. Въвеждането на апелации естествено довело до практиката на съдебните разноски. Така Де Фонтен казва, че когато са се подавали апелации на основание написания закон, когато е бил следван новият закон на Свети Людовик, разноски са се плащали, но по обикновения ред, който не допускал апелация без жалба за несправедливо решение, не се плащало нищо, постигало се само глоба и право на владение предмета на спора за годината и за деня, ако делото е било върнато на сеньора. Но когато новите улеснения за подаване на жалби увеличили числото на апелациите, когато поради честото препращане на апелации от един съд в друг страните били принуждавани да се местят от едно селище в друго, когато новото изкуство за съдопроизводство умножило числото на жалбите и направило делата безкрайни, когато умението да се заобикалят изискванията на законите се изтънчило, когато лицето, което обичало да води постоянно дела, се научило да шикалкави само и само да накара другите да го следват, когато положението на ищеца станало разорително, а положението на ответника – спокойно, когато доказателствата започнали да се губят в томовете от слова и писания, когато всичко било препълнено с помощници, некадърни да раздават правосъдие, когато злонамереността намирала съветници там, където не е намирала опора, тогава се наложило тия, които прибягвали често до дела, да бъдат възпирани чрез заплаха за издръжки. Те трябвало да плащат и за присъдата, и за хитростите, до които прибягвали, за да я избягнат. Карл Красивия издал по тези въпроси едно общо постановление. Глава 36 Римско.
за държавния обвинител, тъй като по салическите и рипуарските закони, а също и по други варварски закони престъпленията са се наказвали с парични глоби, у тези народи не е имало, както сега у нас, държавен орган, който да преследва тия престъпления. Наистина тогава всичко се е свеждало до възстановяване на щетите. Всеки иск е бил, така да се каже, граждански и всяко частно лице е можело да го предяви. От друга страна, и римското право в преследването на престъпленията се е придържало към народностните форми, които не можели да се съгласуват с длъжността на държавния обвинител. Обичаят за съдебните дуели не по-малко е противоречал на тази представа, защото кой би се съгласил да поеме ролята на държавен обвинител и да се бори за всичко против всички? Аз намирам в един сборник от формули, които Муратори е включил в лангобардски закони, че по време на втората династия имало защитник на обществените интереси. Но е достатъчно да се прочете този сборник, за да се види, че има съвършена разлика между тия чиновници тогава и това, което ние днес наричаме обвинител на власт, т.е. генерални прокурори и прокурори на краля или сеньорите. Първите са били по-скоро обществени органи за политическа и семейна, отколкото за гражданска охрана. Всъщност, ние не виждаме в тия формули, че на този защитник се е възлагало да преследва престъпленията и да се намесва в дела, отнасящи се до непълнолетни, до църковни въпроси или до определяне състоянието на лицата. Аз казах, че учредяването на длъжността държавен обвинител е било в противоречие с обичая за съдебния дуел. И все пак аз намирам в една от тия формули защитник на обществените интереси, на когото се дава свобода да излиза на съдебен дуел. Г. Муратория е поместил веднага след указа на Анари Първо Римско, за когото тя е била съставена. В този указ се казва, че ако някой убие баща си, брат си, племенника си или някой друг от своите роднини, той се лишава от тяхното наследство, което минава от други роднини, а новото наследство става собственост на хазната. И в такъв именно иск за наследство от страна на хазната се давало на защитника на обществените интереси свободата да участва в дуел. Този случай е влизал в общото правило. Ние виждаме в тия формули, че защитникът на обществените интереси действува против този, който, приел крадеца, не го отвежда при графа, който е предизвикал негодувание или е събрал тълпа срещу графа, който е спасил живота на човека, когато графът е предал на смърт. Против повереника на църквата, от когото графът е поискал да предаде крадеца, а той не се е подчинил. Против този, който е издал царска тайна на чужденци. Против този, който с оръжие в ръка е преследвал пратеника на императора. Против този, който е пренебрегнал писмените разпореждания на императора. Такъв човек бивал подлаган на преследване от страна на императорския повереник или на самия император. Против този, който е отказал да приеме монетата на господаря, и най-сетне той е защитник на обществените интереси е изисквал да бъдат предадени нещата, които законът е присъждал на хазната. Но ние не виждаме в делата за преследване на престъпленията защитника на обществените интереси, даже и в такива случаи, когато става дума за дуели, за пожари, за убийство на съдията на трибунала, за състоянието на лицата, за свободата и за зависимостта. Тези формули са съставени не само за законите на лангобардите, но и за прикрепените към тях капитуларии. Затова не трябва да има никакво съмнение, че по тази материя те ни дават цялата практика по времето на Втората династия. Ясно е, че тези защитници на обществените интереси са просъществували до края на Втората династия, както кралските пратеници в провинциите, и са изчезнали, защото след това не е имало вече нито общ закон, нито обща хазна. Че не е имало вече графове в провинциите, които да поддържат съдилищата, и следователно не е имало тоя вид чиновници, чието главно предназначение е било да поддържат авторитета на графа. Обичаят за дуела, получил по-широко приложение при Втората династия, не е допускал институцията на публичните обвинители. Затова Бутие, когато в своята сума Руралис говори за съдебните чиновници, споменава само за баите, т. Хората на феодалите и сержантите. За начина на съдебното дирене в тия времена четете постановленията и Боманор. В законите на Яков II Римско, крал на Майорка, аз намирам за пръв път длъжността кралски прокурор с функции, каквито изпълняват днешните наши прокурори. Очевидно те се появили едва след като са се променили съдебните форми у нас. Глава 37 Римско.
как постановленията на свети Людовик са излезли от употреба, да се родят, да остареят и да умрат в един твърде кратък период, такава е била съдбата на тия постановления. По този повод аз ще направя някои бележки. Кодексът, познат у нас под названието Постановление на свети Людовик, никога не е бил предназначен да служи на законите на цялото кралство, макар за това да се говори в предговора към него. Тази компилация е един общ кодекс, съдържащ в себе си постановки по всички граждански дела, разпоредби за прехвърляне на имоти по завещания и дарения, за земя и преимущества на жените, за облаги и прерогативи на феодите, за спазване на обществения ред и т.н. Но да се дава всеобща сила на гражданските закони в едно време, когато всеки град или село имало свой обичай, е означавало да се отхвърлят всички частни закони, по които хората са живеели във всяко кътче на кралството. Да се създаде един общ обичай от всички частни обичай би било нещо необмислено даже и в наше време, когато господарите се радват на всеобщо подчинение. Защото е вярно, че не трябва да се правят промени, когато неудобствата са толкова, колкото и изгодите, и още по-вярно, че такива промени не трябва да се правят, когато изгодите са нищожни, а неудобствата огромни. Така че ако вземем предвид състоянието на държавата тогава, когато всеки е бил опиянен от идеята за собствен суверенитет и сила, ние трябва да се съгласим, че цялостното изменение на приетите закони и обичаи е нещо, което не би могло да се роди в главата на управляващите. Това, което току-що казах, доказва, че кодексът на постановките не е бил утвърден в парламента на бароните и съдиите на кралството, както се казва в един ръкопис на Амиенското кметство, цитиран от Г. Дюканш. От други ръкописи се вижда, че този кодекс е бил издаден от свети Людовик в 1270 година. Преди той да замине за Тунис, но това не е вярно, защото свети Людовик се отправя за Тунис през 1269 година. Както отбелязва Г. Дюканш, откъдето последният прави заключение, че кодексът бил публикуван в негово отсъствие. Как свети Людовик би могъл да избере такова време за своето отсъствие, което би могло да посее семената на раздора и дори да предизвика не промени, а революции? Такова мероприятие се е нуждаело повече от всичко друго от непосредствен надзор на краля, и в никакъв случай то не е било работа на слабо регентство, съставено даже от сеньори, които не са били заинтересовани от неговия успех. Това са били сеньорите, Матио, абат на Сен-Диони, и Симон Дю Клермон, граф Дюнел, и при случай на смърт, Филип, епископ на Еврио, и Жан, граф Дю Понтио. Ние видяхме по-горе, че граф Дю Понтио се е противопоставил на новото съдопроизводство в своята сеньория. Аз казах, на трето място, че има голяма вероятност дошлият до нас кодекс да е съвършено различен от постановленията на свети Людовик по реда на съдопроизводството. Той кодекс цитира постановленията, следователно той е съчинен за постановленията, а не представлява самите постановления. Освен това Бомануар, който често се позовава на постановленията на свети Людовик, цитира само частните постановления на този господар, а не компилацията от постановления. Де Фонтен, който е писал по негово време, говори за два първи случая на приложение на постановленията в съдопроизводството като за нещо отминало. Следователно постановленията на свети Людовик са предшествували компилацията, за която говоря, и ако се обърне внимание на погрешното предисловие, поместено от някакъв невежа в началото на това произведение, ще се види, че то би могло да се появи само в последните години от живота на свети Людовик или даже след смъртта му. Глава 38 Римско. Продължение на същата тема. Какво впрочем представлява тази компилация, която у нас носи наименованието Постановление на свети Людовик? Какво представлява този тъмен, забъркан и двусмислен кодекс, смесица от френско съдопроизводство и римско право, в който говори законодателят, а се вижда ученият юрист, в който намираме пълния сбор на юриспруденцията по всички положения на гражданското право? За да си отговорим на тия въпроси, трябва да се пренесем в ония времена. Като виждал злоупотребите в съдебната практика на своето време, свети Людовик се е мъчил да внуши отвращение у своите народи към нея. Той издал множество разпоредби за съдилищата в своите владения, както и за съдилищата на своите барони. И той е постигнал такъв голям успех, че Бомануар, който е писал скоро след неговата смърт, казва, че съдебният ред, установен от него, се прилагал в много от сеньориалните съдилища.
Така този господар постига своята цел, макар неговите наредби за сеньориалните съдилища да са били издадени не за да бъде изработен един общ закон за цялото кралство, а за да се даде пример, който всеки би могъл да последва или от който всеки би бил заинтересован. Той премахнал злото, правейки така, че да се почувствува по-доброто. Когато в неговите съдилища и в съдилищата на сеньорите видели, че новият начин на съдопроизводство е по-естествен и по-разумен, по-добре съгласуван с морала, религията и общественото спокойствие, приели него, а стария изоставили. Да се подканя, когато не може да се принуждава, да се ръководи, когато не трябва да се заповядва, това е висша способност. Разумът има естествена власт. И тя може да бъде наречена даже тираническа, на него му оказват съпротива, но тази съпротива е вече негова победа, още малко и човек ще бъде принуден да се върне към него. За да внуши отвращение към френската юриспруденция, свети Людовик наредил да бъдат преведени книгите на римското право така, че да може да запознае с него хората на своето време. Де Фонтен, първият наш писател-практик-юрист, се е ползвал много от римските закони. Неговите съчинения представляват нещо като смесица от старинна френска юриспруденция, закони или постановления на свети Людовик и римско право. Бомануар малко е използвал римските закони, но той е съгласувал старинната френска юриспруденция с уставите на свети Людовик. В духа на тия две съчинения и особено в книгите на Де Фонтен някакви си съдии и изпълнители са написали, смятам, книга по юриспруденция, която наричаме постановления. В заглавието на тази книга се казва, че тя е съставена според обичаите на Париж, Орлеан и съда на бароните, а в предисловието, че в нея става дума за обичаите на цялото кралство, а също така на Анжо и баронския съд. Очевидно тази книга е била съставена за Париж, Орлеан и Анжо, както съчиненията на Бомануар и Де Фонтен са били предназначени за Клермон и Вермандоа, и тъй като от книгата на Бомануар може да се заключи, че много закони на свети Людовик са проникнали в баронските съдилища, съставителят е имал известно основание да каже, че неговата книга се отнася също и за съда на бароните. Ясно е, че този, който е съставил тази книга, е събрал в едно обичаите на страната и законите и постановленията на свети Людовик. Това е много ценно произведение, защото съдържа древните обичаи на Анжо и постановленията на свети Людовик такива, каквито са се прилагали в практиката тогава. То съдържа също така и запазилите се в практиката останки от старинното френско съдопроизводство. Разликата между това съчинение и съчиненията на Де Фонтен и Бомануар се състои в това, че в него се говори с повелителен тон, както говорят законодателите, и това е разбираемо, тъй като той е една смесица от писани обичаи и закони. Тази компилация имала един вътрешен порок. Тя е представлявала двояк кодекс, в който френското законодателство е било смесено с римското. Едно до друго са стояли неща, които никога не са имали нещо общо, дори са си противоречали. Аз знам много добре, че френските трибунали на феодите и перовете, присъдите без апелация към други съдилища, начинът на произнасяне на присъда чрез думите аз осъждам или аз оправдавам са били сходни с формите на Народния съд в Рим. Но това старинно съдопроизводство малко се е практикувало, служили са си по-скоро с съдопроизводството, въведено по-късно от императорите. То е използвано навсякъде в тази компилация, за уреждане, ограничаване, коригиране и разпространение на френското съдопроизводство. Глава 39 Римско. Продължение на същата тема. Съдебните форми, въведени от свети Людовик, излезли от употреба. Този господар е имал предвид не толкова същността, най-добрият начин на съдопроизводство, колкото най-добрият начин за изместване на старите съдебни порядки. Първата цел е била да се даде гръб на старото съдопроизводство, втората – да се създаде ново. Но щом са се появили неудобства и в новото съдопроизводство, то било заменено с друго. Така законите на свети Людовик не толкова са променили френското законодателство, колкото са дали възможност то да бъде променено. Те са открили нови трибунали или по-скоро, пътища към тях. И когато станало лесно да се постигне един съд с всеобщ авторитет, решенията, които по-рано отговаряли само на обичаите на една или друга сеньория, образували нова всеобща юриспруденция. С помощта на постановленията се стигнало до там да се вземат общи решения, които по-рано въобще липсвали в кралството, и след като зданието било построено, оставили скелето да падне.
Така законите, които създал Свети Людовик, довели до резултат, какъвто не можело да се очаква от едно образцово законодателство. Понякога е необходимо да минат векове, за да се подготвят някои промени, но събитията назряват и превратът става. Парламентът станал последната инстанция почти по всички дела на кралството. По-рано той е разглеждал само дела между херцози, графове, барони, епископи, абати или между краля и неговите васали, по-скоро в техните отношения към политическия, отколкото към гражданския ред. По-късно станало необходимо заседанията на парламента да се водят на едно място и той да се събира постоянно. Най-сетне били създадени много парламенти, за да бъдат те достатъчно за всички дела. Щом парламентът станал постоянно учреждение, започнали да компилират неговите решения. Жан Дюмон Люк съставил при управлението на Филип красиви сборник от тия решения, които днес носят наименованието старинни протоколи Лес Регистре Солим. Глава ХЛ. Как била възприета формата на юридическите декреталии, но как е станало така, че при изоставянето на установените форми на съдопроизводство новите форми били заимствувани главно от каноническото, а не от римското право? Причината за това е, че църковните съдилища, които били винаги пред очи, са следвали формите на каноническото право и не е познат нито един съд, който да е следвал формите на римското право. При това границите между църковната и светската юрисдикция по това време са били твърде неопределени. Имало е хора, които са се обръщали и към едните, и към другите съдилища. Имало е дела, които са се гледали и от едните, и от другите. Изглежда, че светската юрисдикция е запазила за себе си само делата, свързани с феодите, както и престъпленията, извършени от миряни, и то в случаите, когато въпросите на вярата не са се засягали. Защото за дела, отнасящи се до съглашения и договори, макар те да са били предмет на светския съд, се е прибягвало до църковни съдилища, които, след като са нямали законно право да накарат светския съд да приведе в изпълнение техните решения, са го заставяли да се подчини, но по пътя на отлъчването. При тия условия светските съдилища, когато са искали да променят съществуващия ред на съдопроизводство, възприемали реда в църковните съдилища, защото той бил известен. Те не са възприемали съдопроизводството на римското право, тъй като е било съвсем непознато. По практическите въпроси ние знаем само това, което съществува в практиката. Глава ХЛИ. Приливи и отливи в духовната и светската юрисдикция. Тъй като гражданската власт се е намирала в ръцете на безкрайно множество сеньори, за църковната юрисдикция е било лесно да разширява с всеки изминат ден обхвата си, но разстройвайки сеньориалната юрисдикция, тя спомагала с това за разширяване на кралската юрисдикция, която пък малко по малко ограничавала дейността на църковния съд и той се оттеглил в предишните си граници. Парламентът, който взел във формите на своето съдопроизводство всичко добро и полезно от църковните съдилища, скоро видял и техните злоупотреби, и понеже кралската юрисдикция се засилвала с всеки изминат ден, тя била все повече в състояние да се справи с тия злоупотреби, които наистина ставали нетърпими, и без да ги изброявам тук, аз ще се позова на Бомануар, Бутие и разпорежданията на нашите крале. И ще отбележа само ония от тях, които са засягали най-пряко общественото благосъстояние. За тия злоупотреби ние знаем от решенията, с които са били премахнати. Тях ги е въвело тъмното невежество, но се появява някакъв лъч светлина и те изчезват. От мълчанието на духовенството може да се съди, че самото то е тръгнало пред реформата, и това, като се взема под внимание природата на човешкия дух, заслужава похвала. Всеки човек, който, умирайки, не е отделял за църквата част от имуществото си, е давал пример за това, което се казвало да умреш не покаял се, и той бива лишаван от причастие и църковно погребение. Ако някой умрял, без да е направил завещание, роднините му били длъжни да се обърнат към епископа с молба да назначи арбитражен съд, който да определи заедно с тях онази част от имуществото, която умрелият е трябвало да даде на църквата, ако е бил направил завещание. Новобрачните не можели да спят заедно първата нощ или даже следващите две нощи, ако не са купили разрешение за това. Избирани били именно тия три нощи, защото от следващите не можело да се очакват много пари. Парламентът коригирал всичко това. В глосара на френското право от Рагония намираме една присъда против амиенския епископ именно по този повод. Аз се връщам към началото на тази глава.
Когато в един век или при едно управление виждаме как едни съсловия се стремят да увеличат властта си за сметка на други, ние лесно можем да се заблудим, ако приемем техните действия като белег за някаква порочност. Такова е нещастното положение на човека, че великите хора, отличаващи се с умереност, са рядко, и тъй като винаги е по-лесно да следваш своята сила, отколкото да я обуздаваш, може би измежду изтъкнатите личности е по-лесно да се намерят изключително добродетелни, отколкото изключително благоразумни. Душата изпитва такова голямо наслаждение, когато господствува над другите души. Даже тия, които обичат доброто, така силно обичат самите себе си, че няма човек, който да е толкова нещастен, че да се довери на собствените си добри намерения. И действително нашите действия зависят от толкова много обстоятелства, че е хиляди пъти по-лесно да вършиш добро, отколкото добре да вършиш това добро. Глава Хатли, възраждането на римското право и резултатът от това възраждане. Промени в трибуналите, след като около 1137 година били намерени дигестите на Юстиниан, римското право сякаш възкръснало за нов живот. В Италия били създадени школи, в които то се преподавало. Тогава вече са имали кодекса на Юстиниан и новелите. Аз вече казах, че това право придобило такава популярност, че засенчило лангобардските закони. Благодарение на италианските учени правото на Юстиниан проникнало в Франция, където по-рано познавали само кодекса на Теодосий, тъй като законите на Юстиниан били създадени едва след установяването на варварите в Галия. Това право срещнало известно противодействие, но все пак то се задържало въпреки отлъчванията на папите, които покровителствували своите канони. Свети Людовик се мъчил да предизвика уважение към него чрез преводите на книгите на Юстиниан, направени по негово нареждане. Ръкописите на тия преводи още се пазят в нашите библиотеки. Аз вече казах, че от тях е заимствовано много при съставяне на постановленията. Филип Красиви въвел преподаването на Юстиниановите закони, но само като писан разум в уния области, които са се управлявали чрез обичаите, а в областите, където е действувало римското право, те били приети като закон. Погоре казах, че съдопроизводството чрез съдебен дуел не изисквало от съдиите големи знания. Делата са се решавали съгласно местния обичай и според някои прости обичай, усвоени чрез предания. По време на Бомануара имало два различни начина на правораздаване. На едни места съдии били перовете, на други – байлифите, съдии-изпълнители. В първия случай перовете съдели според обичая на своя съдебен окръг. Във втория – мъдри хора или старейшини посочвали на байлифите местния обичай. Всичко това не е изисквало никаква грамотност, никакви способности, никакво учение. Но когато се появил неясният кодекс на постановленията, когато се появили други съчинения на юриспруденцията, когато било преведено римското право, когато то започнало да се преподава в училищата, когато започнало да се създава някакво изкуство за съдопроизводство и законознание, когато се появили самолуки практици и юристи, тогава перовете и старейшините не били вече в състояние да съдят. Перовете започнали да се оттеглят от сеньориалните съдилища, а и сеньорите с неохота ги събирали. При това съдебните дела, една толкова блестяща и приятна за благородничеството дейност, започнали да интересуват военните, а за тях това било само практика, която те нито са познавали, нито са искали да познават. Съдопроизводството чрез перове западнало, а съдопроизводството чрез байлифи се разпространило. В началото самите байлифи не съдили, те давали опътвания, а присъдите произнасяли старейшините. Но тъй като старейшините не били в състояние да съдят, започнали да съдят самите байлифи. Това ставало толкова по-лесно, колкото всички са имали пред очи практиката на църковния съд. Каноническото и гражданското право еднакво са спомагали за отстраняване на перовете. По такъв начин бил забравен обичаят, според който съдията никога не съдил сам, един обичай, неизменно спазван в монархиите, както се вижда от салическите закони, капитулариите и първите автори, които са писали за съдебната практика по времето на Третата династия. Злоупотребата в обратен смисъл,
която е имала място само в местните съдилища, била ограничена и в известна степен коригирана с въвеждането на много места на длъжността заместник съдия, с който съдията се съветвал и който е заменил предишните старейшини. В случаите, които са можели да доведат до прилагане на телесно наказание, съдиите са задължавали да поканят двама експерти с звание на учени. И най-сетне тоя вид злоупотреба загубила всякаква сила чрез въвеждането на изключителни улеснения при подаването на апелации. Глава Ксли, продължение на същата тема. И така незаконът е забранил на сеньорите да имат собствен съд. Незаконът е отменил дейността на перовете в тоя съд. Не е имало такъв закон, който да е предписвал учредяването на длъжността байлифи, и не със закон е било предоставено правото на байлифите да съдят. Всичко това е станало малко по малко и по силата на обстоятелствата. Познаването на римското право, съдебните решения, сборниците с новозаписани обичай, всичко това изисквало изучаване, на което неграмотните дворяни и народът били неспособни. Единственият указ, който имаме по този въпрос, задължава сеньорите да избират своите байлифи из средите на миряните. Съвсем погрешно са гледали на този указ като на закон, който е създал длъжността байлифи. Той не казва повече от това, което е казано в него. Нещо повече, той определя точния смисъл на своето предписание чрез мотиви, които посочва. За да може, се казва в него, байлифите да бъдат наказвани за нарушение на техните задължения, необходимо е те да бъдат избирани измежду миряните. Знае се какви са били привилегиите на духовенството в тия времена. Не трябва да се мисли, че правата, с които някога са се ползували сеньорите и с които сега те не се ползуват, са им били отнети като нещо заграбено. Много от тези права те са загубили поради нехайство, други са изоставили, защото различни промени, станали в течение на много векове, са направили съществуването им наред с тия промени невъзможно. Глава Кслив. За доказателството чрез свидетели, съдиите, които не са имали други правила освен обичаите, обикновено при всеки възникнал в съда въпрос са се справяли чрез свидетели. Когато съдебният дуел вече се използвал по-малко, започнали да прибягват към писмени разследвания. Но словесното доказателство, записано на книга, си остава винаги словесно доказателство и използването му водело само до увеличаване на разходите по съдопроизводството. Тогава били издадени правилници, които направили повечето от разследванията безполезни, били въведени официални регистри, които съдържали по-голямата част от исканите данни, като например, благороднически произход, възраст, законорождение, брак. Написаното е свидетел, който трудно може да се подкупи. Имало е също така писмено изложени обичай. Всичко това е било много разумно. По-лесно е да видиш в регистрите за новородените дали Пиер е син на Пол, отколкото да доказваш тези два факта чрез дълги разследвания. Ако в дадена страна има твърде много обичай, по-лесно е да ги запишеш и съставиш от тях сборници, отколкото да задължаваш частни лица да доказват всеки един по-отделно. Най-сетне бил издаден знаменитият указ, който забранявал да се приема доказателство чрез свидетели за дългове над 100 ливри, ако не е имало поне едно начало на писмено доказателство. Глава Хъв. Обичайното право в Франция. Франция се е управлявала, както казах, чрез неписани обичай, а частните обичаи на всяко сеньориално владение съставяли гражданското право. Всяко сеньориално владение имало свое особено гражданско право, както казва Боманор, и то е било толкова специфично, че този автор, на когото трябва да се гледа като на светило, като на огромно светило на това време, допуска, че в цялото кралство не е имало две сеньори, които да се управляват по един и същ закон. Това изумително разнообразие се е дължало на две причини. За първата ще припомня това, което казах за местните обичай, колкото до втората, тя се крие в различните обстоятелства на съдебните дуели. Непрекъснато възникващите непредвидени случаи са водили, естествено, до въвеждането на нови обичай. Тези обичаи са се пазили в паметта на старите хора, но по-късно малко по малко започнали да се създават закони или писани обичай. Едно. В началото на третата династия кралете са давали частни, а даже и общи грамоти по начин, който обясних по-горе. Тук се отнасят постановленията на Филип Август и на Свети Людовик.
По същия начин едрите васали в съгласие с сеньорите, на които са били подчинени, са давали на съдебни заседания на своите херцогства и графства и съобразно с обстоятелствата някакви грамоти или постановления. Такива са били, например, постановленията на Жофроа, графа на Бретан, относно поделбата на имоти между благородници, обичаите на Нормандия, дадени от херцог Рао, обичаите на Шампания, дадени от крал Тибо, законите на Симон, граф на Монфор и други. Това довело до някои писани закони, които са били даже по-общи от съществуващите по-рано. 2. В началото на Третата династия почти целият народ от долните слоеве се е намирал в крепостна зависимост. Много причини са накарали кралета и сеньорите да го освободят. Освобождавайки крепостните, сеньорите им дали имоти, трябвало е също така да им дадат граждански закони, които да определят правилата за владеене на тези имоти. Като освободили крепостните, сеньорите се лишили от някои свои блага. Нужно е било следователно да се определят правата, които те са си запазили като компенсация за тия блага. Едните и другите отношения били уредени чрез харти за освобождение. Тия харти съставили част от нашите обичаи и били редактирани писмено. 3. По времето на Свети Людовик и следващите крале законоведите практици, като Де Фонтен, Бомануар и други, изложили в писмен вид обичаите на своите съдебни окръзи. Тяхната цел е била не толкова да запишат обичаите за разпределение на имотите по онова време, колкото да изложат реда на съдопроизводство. Независимо от това ние намираме от тях всичко, и макар авторитетът на тия неофициални автори да се е основавал само на истинността и общоизвестността на нещата, за които са писали, те несъмнено са допринесли много за въвеждането на нашето френско право. Такова е било по това време нашето писано обичайно право. Това е велико време. Карл VII Римско и неговите приемници са наредили да бъдат записани различни местни обичаи в цялото кралство, като предписали някои формалности, които да бъдат спазвани при тяхното редактиране. И тъй като това ставало по провинции и в общото събрание на всяка провинция са се депозирали писаните и неписаните обичаи на всяко населено място, направен бил опит тия обичаи да се обобщят, доколкото това можело да се направи, без да се нарушават частните интереси, за което са се договаряли. Така нашето обичайно право получило три характерни черти. То било записано, било обобщено и получило печата на кралската власт. Много от тези обичаи били по-късно редактирани наново и в тях били направени много промени. Премахнато било всичко, което влизало в противоречие с действуващата юриспруденция, и били прибавени много неща, извлечени от тази юриспруденция. Макар у нас обичайното право да се разглежда като някаква противоположност на римското право, и то така, че тия два вида право да разделят нашата територия на две, все пак истина е, че много положения от римското право са влезли в нашите обичаи, особено при тяхната нова редакция, в ония не много отдалечени от нас времена, когато това право е било предмет на изучаване от страна на всички, които са се подготвяли да заемат граждански длъжности, когато още хората не са се кичили с славата, че пренебрегват това, което трябва да знаят, и със знанието на това, което не трябва да знаят. Когато способностите на ума са се използвали повече за изучаване на професията, отколкото за изпълнението й, и когато постоянните развлечения не са били признак даже на жените. Аз би трябвало към края на тази книга да се разпростра още повече върху нейния предмет, и навлизайки в най-големи подробности, да проследя всички едва забележими промени, които от времето на въвеждането на апелациите са образували огромното цяло на нашата френска юриспруденция. Но тогава щеше да се наложи в едно голямо съчинение да вместя друго голямо съчинение. Аз приличам на оня археолог, който напуснал страната си, отишъл в Египет, погледнал пирамидите и се върнал. Книга 29. За начина на съставяне на закони. Глава 1 Римско. За духа на законодателя. Аз вече казах и, струва ми се, го доказах с цялото това свое произведение. Духът на законодателя трябва да бъде дух на умереността. Политическото благо, както и нравственото благо винаги се намират между две граници. И ето един пример за това. Формалностите на правосъдието са необходими за свободата, но техният брой може да бъде толкова голям, че те да пречат за постигане на целта на самите закони, които са ги установили, делата да се протакат до безкрайност.
притежанието на имотите да стане несигурно, собствеността на едната страна да бъде дадена на другата без разследване, или да бъде разорена и едната, и другата страна чрез безкрайни разследвания. Така гражданите ще загубят и свободата, и сигурността си. Обвинителите няма да имат възможност да докажат обвинението, а обвиняемите – да се оправдаят. Глава 2 Римско. Продължение на същата тема. Разсъждавайки върху законите на 12-те таблици, позволяващи на кредитора да разсече на парчета несъстоятелния длъжник, Цецилий Евангелий оправдава този закон с самата му жестокост, която забранява да се правят заеми, надхвърлящи способностите на длъжника за изплащане. Но ако бе така, то най-жестоките закони щяха да бъдат най-добри, доброто щеше да бъде в крайностите, и всички отношения между нещата щяха да бъдат разрушени. Глава 3 Римско. За това, че законите, които сякаш се отдалечават от намерението на законодателя, често съвпадат с него. Законът на Солон, обявяващ за недостоен всеки, който по време на смутове не вземе страната на някоя партия, е изглеждал твърде странен, но трябва да се обърне внимание на обстоятелствата, в които се е намирала Гърция по това време. Тя е била разделена на много малки държавици и е имало опасност в една малка република, затруднена от граждански вълнения, най-благоразумните хора да останат на страна и така нещата да стигнат до крайност. По време на смутовете, които са разтърсвали тия малки държавици, мнозинството от гражданите е вземало участие в разприта или ги е предизвиквало. В нашите големи монархии партиите са съставени от малко хора и народът предпочита да остане в бездействие. В този случай е естествено да се апелира метежниците да вземат страната на мнозинството, а не мнозинството, страната на метежниците, докато в първия случай е необходимо да се прави така, че малкият брой благоразумни и спокойни хора да се съединят с метежниците. По същия начин ферментацията на една течност може да бъде пресечена само с една капка друга течност. Глава 4 Римско. За законите, които влизат в противоречие с намеренията на законодателите. Има закони, чието действие законодателят така лошо е предвидил, че те са се оказали противни на поставената пред тях цел. Тия, които при французите са установили положението, когато единият от двамата претенденти за бенефиции 67 умре, бенефициат да остане на живия, са искали несъмнено да прекратят делото с това. Но се е получил съвсем противоположният резултат. Ние виждаме как представителите на духовенството се атакуват и бият до смърт, също както английските кучета. Глава 5 Римско. Продължение на същата тема. Законът, за който сега ще говоря, се състои в следната клетва, запазена благодарение на Есхин. Заклевам се, че никога няма да разрушавам градове на Амфиктион 68 и да отклонявам течащата вода в тях. Ако някой народ се осмели да направи нещо подобно, аз ще му обявя война и ще разруша градовете му. Последният член на този закон, който уж потвърждава първия, всъщност му противоречи. Амфиктион иска никой никога да не разрушава гръцките градове, а неговият закон отваря вратата за разрушаване на тия градове. За да се установи у гърците истинско международно право, е трябвало те да свикнат с мисълта, че унищожаването на гръцките градове е нещо жестоко, и че не е трябвало да се разрушават даже градове на разрушителите. Законът на Амфиктион е бил справедлив, но не и разумен. Това доказват самите факти на злоупотреба с този закон. Нима Филип не си е присвоил правото да разрушава градове под предлог, че те нарушават гръцките закони. Амфиктион е можел да прилага други наказания, да наказва например, с смърт известен брой управници на града разрушител или предводителя на неговата войска, да лишава за известно време народа разрушител от привилегиите, с които са се ползували гърците, да плаща той глоба, докато разрушеният град се възстанови. Но преди всичко законът е трябвало да обръща внимание на възстановяването на загубите. Глава 6 Римско. За това, че законите, които изглеждат еднакви, не винаги имат едно и също действие. Цезар забранил на римляните да държат у себе си повече от 60 сестерции. В Рим този закон се е смятал като много подходящ за примиряване на длъжниците с кредиторите, защото, задължавайки богатите да дават заеми на бедните, той давал на бедните възможност да се издължават на богатите. Същият закон, издаден във Франция по време на системата, е бил твърде пагубен, защото обстоятелствата, при които е бил създаден, са го направили ужасен.
След като отнемал от частните лица всяка възможност да влагат парите си, той ги е лишавал от възможността и да ги съхраняват у себе си, което се равнява на насилствена конфискация. Цезар е издал този закон с цел да засили обращението на парите сред народа, докато френският министър, за да съсредоточи всички пари в едни ръце. Първият е давал срещу пари фондови земи или ипотеки на частни лица, вторият срещу пари е предлагал книжа, които не са имали никаква стойност и по самото си естество не са можели и да имат поради това, че законът е задължавал хората да ги купуват. Глава 7 Римско. Продължение на същата тема. Необходимост от внимателно съставяне на законите. Законът за остракизма е бил установен в Атина, Аргос и Сиракуза. В Спарта той е причинил много злини, защото е бил изработен при липсата на благоразумие. Тук първите граждани са се отстранявали един друг, вземайки в ръката си смокинов лист така, че ония, които са имали известни достоинства, са били принуждавани да напуснат обществените дела. В Атина, където законодателят е съзнавал границите, до които трябва да се простира в приложението на този закон, остракизмът е бил нещо чудесно, на него никога не било подлагано повече от едно лице на годината. Изисквало се е такъв брой гласове, че било трудно да бъде изпъден човек, чието отсъствие не се налагало. Такива присъди са се издавали само веднъж на 5 години и действително, понеже остракизмът се е прилагал само по отношение на знатните, които са създавали опасения у своите граждани, той не е можел да бъде ежедневна работа. Глава 8 Римско. За това, че законите, които изглеждат еднакви, не винаги се създават по еднакви мотиви. В Франция били приети по-голямата част от римските закони за субституциите, но самите субституции тук имат съвсем други мотиви, отколкото римляните. У римляните унаследяването било свързано с известни жертвоприношения, които трябвало да извърши наследникът и които се определяли чрез жреческото право. Това карало римляните да смятат, че е нечестно да умреш без наследник и да правят своите роби наследници, така те измислят и субституциите. Вългарната субституция, измислена най-напред и прилагана само в случай на отказ на наследника от наследство, е очевидно доказателство за това. Тя имала за цел не да увеличи наследството в даден род, носещ общо име, а да намери някой, който да приеме наследството. Глава 9 Римско. За това, че гръцките и римските закони наказвали самоубийството по различни подбуди. Човек, казва Платон, който е убил същество, тясно свързано с него, самия себе си, не по нареждане на властите и не за да избегне позора, а поради малодушие, ще бъде наказан. Римският закон е наказвал това деяние, ако то е било извършено не от душевна слабост, не от отвращение към живота, не от безсилие да се понесе страданието, а от отчаяние вследствие на извършено престъпление. Той е оправдавал това в случаите, в които гръцкият го е осъждал и, обратно, осъждал го е, когато гръцкият го е оправдавал. Законът на Платон е бил изработен въз основа на установките на лакедемонците, където разпоредбите на властта са били абсолютни, където позорът се е смятал за най-голямото от нещастията, а слабостта – най-голямото от престъпленията. Римският закон отхвърлял всички тия прекрасни понятия, това е било само финансов закон. По време на републиката в Рим изобщо не е имало закон, който да наказва самоубийците. Според историците това деяние винаги се е приемало, и те не дават нито един пример, когато то се е наказвало. По време на първите императори знатните римски родове непрекъснато са се изтребвали чрез съдебни присъди. Тогава бил въведен обичаят да се изпреварва смъртната присъда с доброволна смърт. В това римляните виждали голямо предимство. Самоубилият се можел да бъде изпратен с почести, а завещанието му – да се изпълни. Това идело оттам, че в Рим тогава още не е имало закон против самоубийството. Но когато императорите станали толкова алчни, колкото били жестоки, те отнели правото на тия, които искали да унищожат, да се разпореждат с имуществото си и обявили за престъпление самоубийството поради угризение заради друго престъпление. Като потвърждение на това, което казвам за подбудите на императорите, служи и тяхното съгласие имуществото на самоубилите се да не се конфискува в случаите, когато престъплението, заради което е било извършено самоубийството, не е изисквало конфискация. Глава 10 Римско. За това, че закони, които изглеждат противоречиви, понякога са еднакви по дух. В днешно време, когато викат някого на съд, влизат в къщата му. У римляните това не се е допускало.
Повикването на съд се смятало за акт на насилие, нещо като лишаване от свобода, и не е можело да се влезе в къщата на човека, за да бъде извикан той на съд, както в днешно време не може да се арестува човек в къщи, ако той е осъден само за граждански дългове. Римските закони, както и нашите, признават принципа, според който домът на всеки гражданин е негово убежище и в този дом не може да се върши никакво насилие върху него. Глава 11 Римско. По какъв начин два различни закона могат да се сравняват? В Франция наказанието за лъжесвидетелство е смъртно, в Англия – не. За да се прецени кой от тия два закона е по-добър, трябва да се добави следното. В Франция разпитът на престъпника се съпровожда с изтезания, в Англия – не. И да се каже още, в Франция обвиняемият не представя свои свидетели, и твърде рядко е да се приемат така наречените оправдаващи факти. В Англия свидетелски показания се вземат и от едната, и от другата страна. Три френски закона образуват една здраво свързана и много последователна система. Три английски закона образуват не по-лоша система. Английският закон, който не допуска измъчвания при разпит, не може да възлага големи надежди на доброволното признание на подсъдимия. Затова той призовава от всички страни свидетели и не смее да ги заплашва със смъртно наказание. Френският закон, който разполага с допълнителни средства, не се страхува толкова да заплашва свидетелите. Обратно, здравият смисъл изисква да ги заплашва. Той изслушва свидетелите само на едната страна. Това са свидетелите, които представят обществената страна. И съдбата на обвиняемия зависи единствено от техните показания. В Англия се изслушват свидетелите и на двете страни. И делото се решава, така да се каже, чрез спора между тях. Следователно тук лъжесвидетелството не е така опасно. На обвиняемия се дава възможност да се защити от лъжливи показания, докато френският закон не дава такава възможност. И така, за да се реши кой от тия два закона отговаря повече на изискванията на разума, те не трябва да се съпоставят частично, а в тяхната цялост. Глава 12 Римско. За това, че закони, които изглеждат еднакви, понякога в действителност са различни. Гръцките и римските закони са наказвали укривателя на кражбата така, както са наказвали и крадеца. Френският закон прави същото. Първите са били благоразумни, вторият – не. У гърците и римляните крадецът се осъждал на парична глоба. Същото наказание получавал и укривателят на кражбата, защото всеки, който по някакъв начин допринасил за причиняване на щети, трябвало да възстанови тия щети. Обаче у нас кражбата се наказва със смърт, затова не може, без да се изпада в крайност, укривателят да се наказва наравно с крадеца. Този, който купува краденото, много често може да направи това несъзнателно, но онзи, който краде, винаги е виновен. Единият пречи за разкриване на извършеното престъпление, другият извършва престъплението. У първия всичко е пасивно, у втория има действие. Крадецът трябва да преодолява големи препятствия и по-дълго време да оказва съпротива на закона. Юрисконсултите са отивали и по-далеч. Те са гледали на укривателя като на по-гнусен престъпник от крадеца, защото без укривателите, са казвали те, крадецът не би могъл дълго да укрива откраднатото. Това, повтарям, е било добро, докато за кражба се налагали глоби. Когато станало въпрос за щети, за укривателя обикновено е било по-лесно да ги възстанови. Но след като паричната глоба била заменена с смъртно наказание, наложило се да се установят други принципи. Глава 13 Римско. За това, че никога законите не трябва да се отделят от целта, за която са били създадени. Римски закони за кражбата. Когато римляните крадецът бил хващен с откраднатото, преди да го отнесе на мястото, където е решил да го скрие, кражбата се наричала явна, а когато крадецът бивал откриван по-късно, кражбата се наричала неявна. Законът на 12-те таблици предвижда явният крадец да бъде бит с пръчка и превърнат в роб, ако е пълнолетен, а ако не е, само бит с пръчка. За неявния крадец предвиждал само заплащане двойно стойността на откраднатата вещ. След като законът на Порция отменил наказанието на гражданите бой с пръчка и превръщането им в роби, явният крадец бил наказван с глоба, надвишаваща стойността на откраднатата вещ 4 пъти, а неявният продължавал да плаща двойно. Изглежда странно, че тия закони са правили такава разлика в оценката на двата вида престъпление, както са правили и в размера на наказанията. Всъщност, дали крадецът е бивал хващен преди или след отнасянето на откраднатата вещ на определено място, е нещо,
което не определя характера на престъплението. За мен няма никакво съмнение, че цялата теория на римските закони за кражбата е била извлечена от лакедемонските постановки. Ликург в намерението си да развие у своите граждани ловкост, хитрост и действеност е искал децата да се упражняват в кражба и жестоко да бичуват уния от тях, които се оставят да бъдат хванати. Това е причината, според която у гърците, а след това и у римляните се е правила такава голяма разлика между явната и неявната кражба. Римляните хвърляли от Тарпейската скала всеки роб, който е крал. Тук не е ставало въпрос за лакедемонските постановки. Законите на Ликург за кражбата не са били предназначени за робите. В тази точка отстъплението от тях е било равносилно на точното им изпълнение. В Рим, когато някой непълнолетен бивал заловен в кражба, преторът заповядвал да го набият с пръчка по негово усмотрение, както ставало и в Лакедемон. Всичко това идва отдалеч. Лакедемонците са заимствували тия обичаи от критяните, и Платон, желаейки да докаже, че институциите у критяните са били създадени за война, се позовава на способността да се понасят болките, когато се бият отделни хора, и при кражби, които те задължават да се укриваш. Тъй като гражданските закони зависят от политическите, защото те винаги са предназначени за обществото, би било добре, когато някой граждански закон се пренася от един народ на друг, предварително да се проучи дали тия два народа имат еднакви институции и еднакво държавно право. Така, когато законите за кражба са преминали от критяните към лакедемонците, те са се оказали еднакво разумни от двата народа, понеже и едните, и другите са имали еднакъв начин на управление и еднакво държавно устройство. Но когато същите тия закони били пренесени от Лакедемон в Рим, където не са попаднали на същото държавно устройство, те са останали винаги чужди за него, не свързани с никои други граждански закони на римляните. Глава 14 Римско. Затова, че законите не трябва да се отделят от обстоятелствата, при които се създават, един атински закон е изисквал, когато градът попадне в обсада, всички негови жители, негодни за защита, да бъдат предавани на смърт. Това е бил отвратителен политически закон, следствие от едно отвратително международно право. Угърците жителите на покорения град губели гражданската си свобода и били предавани като роби, завземането на града влачело след себе си цялостното му разрушаване. И това е коренът не само на отчаяната съпротива и нечовешките действия, но и на жестоките закони, към които понякога се прибягвало. Римските закони са изисквали лекарите да бъдат наказвани за тяхното нехайство и неспособност. В този случай те са осъждали на заточение всеки лекар, що го да издигнат, и на смърт, всеки с по-ниско положение. Според нашите закони се постъпва по-иначе. Римските закони не са били изработени при обстоятелства като нашите. В Рим с медицина се е занимавал всеки, който иска, а у нас лекарите са задължени да преминат курс на обучение и да получат някаква степен, така че те следва да бъдат вещи в своето изкуство. Глава 15 Римско. Затова, че понякога е полезно законът да се коригира сам. Законът на 12-те таблици е разрешавал да се убива нощният крадец, както и дневният, ако той, бидейки преследван, започнал да се брани, но е изисквал този, който убива крадец, да крещи и да вика други граждани. И това е нещо, което законите, даващи право на саморазправа, трябва да изискват винаги. Това е вик на невинност, който в момент на действие призовава свидетели и съди. Трябва хората да бъдат осведомени за действието, и да бъдат осведомени в същия момент, когато се извършва то, когато за него говори всичко, видът на лицето, изразът, страстите, мълчанието, когато всяка дума осъжда или оправдава. Един закон, който може да влезе в такова рязко противоречие с безопасността и свободата на гражданите, трябва да бъде приведен в изпълнение в тяхно присъствие. Глава 16 Римско. Какво трябва да се съблюдава при съставянето на закони? Тези, които имат достатъчно талант, че да могат да изработват закони за своя или за другите народи, са длъжни да обръщат внимание на известни условия при съставянето на тия закони. Слогът им трябва да бъде стегнат. Законите на 12-те таблици са образец на точност. Децата са ги научавали наизуст. А новелите на Юстиниан са толкова многословни, че е трябвало да се съкращават. Стилът на законите трябва да бъде прост. Преките изрази винаги се разбират по-добре от умозрителните. В законите на Източната Римска империя няма никакво величие, в тях императорите говорят като ретори.
Когато стилът на законите е надут, на тях гледат като на нещо парадно. Важно е думите на законите да събуждат у всички хора едни и същи понятия. Кардинал Дьо Ришельо се е съгласявал, че един министър може да бъде обвинен пред краля, но той е изисквал обвинителят да бъде наказан, ако обвиненията му се окажат неважни, нещо, което е трябвало да попречи на всеки да отправи към самия него каквито и да е обвинения, тъй като важността е нещо напълно относително и това, което е важно за един, не е важно за друг. Законът на Хонори е наказвал със смърт този, който купувал освободения за роб или е пожелавал да му причини безпокойства. Не е трябвало да се употребява тук едно толкова неопределено изречение. Безпокойството, което може да се причини някому, изцяло зависи от степента на чувствителността. Когато законът установи някакво наказание, нужно е да се избягва по възможност неговият израз в пари. Хиляди обстоятелства променят стойността на парите, и със същата номинация монетата престава да бъде това, което е била. Позната е историята с оня нагъл римлянин, който удрял плесници на всички, които срещнал, и ги карал да му плащат по 12 солида съгласно закона на 12-те таблици. Ако в един закон са определени точно понятията за нещата, не е необходимо да се прибягва до неясни изрази. В оглавния закон на Людовик 14 римско след едно точно изброяване на случаите, предмет на кралския съд, са прибавени следните думи, и тези, които винаги са се съдили в кралските съдилища. Това е нещо, което ни кара да се връщаме към произвола, от който току-що сме се избавили. Карл VII римско казва, че научил как съдещите се страни, противно на обичайното право в онези области на кралството, в които това право действува, подават апелация 3, 4 и 6 месеца след решението на съда. Той заповядва да се апелира незабавно, стига само да няма фалшификация или измама от страна на прокурора или пък сериозен и очевиден повод да се окаже съдействие на жалващия се. Краят на този закон е унищожил началото, и го е унищожил така добре, че след това апелации подавали само след изтичането на 30 години. Законът на лангобардите не допускал жена, облякла монашеска дреха, макар и още не посветена, да се жени, защото, казва той, щом мъжът, обложил се с една жена само чрез размяна на пръстени, не може, без да извърши престъпление, да встъпи в брак с друга жена, какво остава до жената, посветила се на Бога и Света Богородица. Аз казвам, че в законите трябва да се върви от реалното към реалното, а не от реалното към иносказателното или от иносказателното към реалното. Един закон на Константин изисква да се смятат за достатъчни показанията на епископа и да не се разпитват други свидетели. Този господар е хванал най-краткия път, за делата е съдил по хората, а за хората – по техните звания. Законите не трябва да бъдат изтънчени, те се създават за хора с посредствен ум, те съдържат в себе си не изкуството на логиката, а простите понятия на главата на семейството. Когато в един закон изключенията, ограниченията и видоизмененията не са необходими, най-добре е да се мине без тях. Такива подробности водят след себе си други. Не трябва да се правят видоизменения в един закон, без да има достатъчно основания за това. Юстиниан е постановил, че една жена може да се разведе с мъжа си, без да загуби зестрата си, ако мъжът в продължение на 2 години не е изпълнявал съпружеските си задължения. Той променял този закон, като дал 3 години срок на горкия нещастник. Но в такива случаи 2 години струват 3, а 3 години не повече от 2. Когато се прави мотивировка по даден закон, необходимо е тя да бъде достойна за този закон. Един римски закон гласи, че слепият не може да води дело, защото не вижда знаците на магистратурата. Може да се сметне, че това лошо основание е посочено нарочно при толкова други добри основания. Юрисконсултът Павел казва, че детето се ражда напълно оформено на 7-я месец и че Питагоровите числа, изглежда, го доказват. Странно е, че за такива неща съдят възоснова на Питагоровите числа. Някои френски юрисконсулти казват, че когато кралят завоюва някоя страна, църквите минават под закона за регалиите, понеже кралската корона имала кръгла форма. Тук аз няма да споря за правата на краля, както и за това, дали в случая изискванията на гражданския или църковния закон трябва да отстъпят на политическия закон. Ще кажа само, че едни толкова почтени права трябва да бъдат защищавани чрез сериозни основания. Кой някога е виждал реални права на достоинство да бъдат основани върху знаците на това достоинство?
Давила казва, че Карл IX Римско бил обявен за пълнолетен от руанския парламент едва когато започнал 14-та си година, защото законите изисквали времето да се пресмята от минута до минута, когато е ставало въпрос за връщане или управление имотите на малолетния, а когато въпросът е бил за придобиване на чест, годината можела да се смята за изпълнена веднага, щом тя започнала. Аз нямам намерение да порицавам едно постановление, което явно не е създавало до сега никакви трудности. Ще кажа само, че основанието, приведено от канцлера Диодопител, не е вярно. Не трябва в никакъв случай да се смята, че управлението на народите е само една чест. Що се отнася до презумпциите, презумпцията на закона е по-добра от презумпцията на човека. Френският закон смята за лъжливи всички документи, подписани от търговеца 10 дена преди той да банкрутира. Това е презумпция на закона. Римският закон е налагал наказание на мъжа, който задържал жена си вкъщи след извършеното от нея прелюбодеяние, освен ако не е ръководен от опасение за изхода на процеса или от пренебрежение към собствения си позор. Това е презумпция за човека. Би трябвало съдията да презюмира мотивите в поведението на мъжа и да вземе определени решения въз основа на неясни умозаключения. Когато презумпцията се прави от съдията, присъдите стават произволни, а когато презумпцията прави законът, той дава на съдията едно постоянно правило. Законът на Платон, както вече казах, е искал наказание за този, който се е самоубил не за да избегне позора, а от малодушие. Това е било порочен закон в смисъл, че е изисквал от съдията заключения за мотивите само въз основа на един случай, когато тия мотиви не е можело да бъдат извлечени чрез признание на виновника. Както безполезните закони отслабват действието на необходимите закони, така и законите, от които могат да се правят отклонения, отслабват законодателството. Законът трябва да оказва своето действие и не бива да се спуска той да бъде отклоняван при каквито и да било особени обстоятелства. Законът на Фалциди и римляните е изисквал наследникът винаги да получава една четвърт от наследството. Друг един закон разрешавал на завещателя да отнеме правото на наследника върху тая четвърт част. Това значи да си играеш с законите. Законът на Фалциди станал безполезен, защото, ако завещателят искал да облагоприятствува своя наследник, последният не е имал нужда от закона на Фалциди, а ако не е искал, забранявал му да си служи с този закон. Трябва да се внимава законите да не придобиват форма, която да е противна на природата на нещата. В проскрипцията за оранския принц Филип II Римско обещава на този, който убие принца, или на наследниците на убиеца 25 000 екю и благородническо звание. Това е дума на крал и служител на Бога. Благородническо звание за такова дело? Такова дело, предписано от служителя на Бога? Всичко това обърква понятията за чест, нравственост и вяра. Рядко се случва да се забрани действие, в което няма нищо лошо, само заради представата за съвършеното. В законите трябва да има чистота. Създадени, за да наказват хорската злоба, самите те трябва да притежават съвършена непорочност. В закона на Вестготите има едно смешно положение, то задължава евреите да ядат всяка храна, приготвена от свинско, стига само да не ядат самото свинско месо. Това е било голяма жестокост. Вестготите са подчинявали евреите на един закон, който е бил противен на техния, и им оставяли от този закон само онова, което е можело да послужи за техен отличителен знак. Глава 17 Римско – лош начин за издаване на закони. Римските императори, както и нашите господари, изразявали своята воля чрез декрети и едикти, но това, което не правят нашите господари, позволявали на съдиите и частните лица да се обръщат към тях с писмени въпроси по повод на жалбите си. Отговорите на тези въпроси носели названието рескрипти. Папските декретали и са били, собствено казано, също такива рескрипти. Очевидно това е един лош вид законодателство. Фактите при тях са винаги лошо изложени. Траян, казва Юлий Капитолин, често е отказвал такива рескрипти, за да не може едно решение или често едно отделно помилване да се разпростре върху всички случаи. Макрин решил да премахне всички тия рескрипти. Той не можел да понася да се разглеждат като закони отговорите на Комод, на Каракала и на всички други изпълнени с невежество императори. Но Юстиниан бил на друго мнение и изпълнил с тях своята компилация.
Аз бих желал тези, които четат римските закони, да различават добре този вид хипотези от сенатските определения, народните постановления, общите конституции на императорите и всички закони, основани върху природата на нещата, крехкостта на жените, слабостта на непълнолетните и общественото благо. Глава 18 Римско. Понятията за еднаквост. Има известни понятия за еднаквост, които обхващат понякога великите умове, защото са докосвали и Карл Велики, но неминуемо поразяват малките. Последните намират в тях някакво съвършенство, което признават, защото е невъзможно да не го открият. Еднаква тежест в полицията, еднаква мярка в търговията, еднакви закони в държавата, еднаква религия във всички нейни части. Но винаги ли, без изключение, това е уместно? Злото от промяната винаги ли е по-малко от злото на страданието? И величието на гения не се ли състои по-скоро в това, да разбере в кой случай е нужна еднаквост и в кой различие? В Китай китайците биват управлявани по китайски начин, а татарите – по татарски. При все това този народ цени повече от който и да е друг спокойствието. Щом гражданите спазват законите, какво значение има това, за да спазват непременно един еднакъв за всички закон? Глава 19 Римско – за законодателите. Аристотел е бил ръководен ту от завист към Платон, ту от пристрастие към Александър. Платон се е възмущавал от тиранията на атинския народ. Макиавели се е прекланял пред своя идол, херцог Дю Валантиноа. Томас Мор 69, който говорил повече за това, което е чел, отколкото за онова, което е мислил, е искал всички държави да бъдат управлявани с онази простота, с която са се управлявали гръцките градове. Харингтон не е искал да знае нищо друго освен Английската република, докато много други писатели са виждали безпорядък навсякъде, където нямало корона. Законите винаги се сблъскват с страстите и предразсъдъците на законодателите. Понякога те преминават през тях, получавайки само тяхната окраска, но понякога остават при тях, сливат се с тях. Книга 30-та. Теория за франкските феодални закони в техните отношения към установяването на монархията. Глава 1 Римско. За феодалните закони. Аз бих сметнал, че ще допусна важен пропуск в това мое съчинение, ако премълча за едно събитие, което стана веднъж в историята и което може би не ще се повтори никога. Ако не кажа нещо за законите, които изведнъж се появиха из цяла Европа, макар да не са свързани с законите, познати до тогава, за тия закони, които причиниха безкрайно много зло и добро, които при отстъпване на владения запазваха правата на предишните собственици, които, давайки на много хора различни права върху едно и също нещо и върху едни и същи лица, намалиха тежестта на цялата сеньория, които поставиха различни ограничения в прекомерно големите държави, които създадоха ред, клонящ към анархия, и анархия с тенденция към порядък и хармония. Това изисква написването на отделно съчинение, но предвид на характера на настоящата книга аз ще изложа тия закони по-скоро такива, каквито съм ги изтълкувал. Феодалните закони представляват чудесна картина. Пред нас се извисява старинен дъб, отдалече още окото вижда листата му. Приближаваме се и виждаме ствола, но корените му остават скрити. За да ги открием, трябва да издълбаем земята. Глава 2 Римско. За изворите на феодалните закони, народите, покорили Римската империя, са излезли от Германия. Макар малко древни автори да са ни оставили описания на техните нрави, ние разполагаме с две такива описания, чието значение е огромно. Цезар, водейки война с германците, е описал техните нрави, и върху тези нрави той е основал някои от своите начинания. Няколко страници от Цезар на тази тема струват колкото цели томове. Тацит е написал специално съчинение за нравите на германците. Това съчинение е кратко, но то е съчинение на Тацит, който за всичко пише кратко, защото вижда всичко. Тези двама автори са в такава хармония с намиращите се у нас кодекси от закони на варварите, че като четем Цезар и Тацит, навсякъде откриваме тия кодекси, а като четем кодексите, навсякъде откриваме Цезар и Тацит. Макар при изучаването на феодалните закони да се чувствувам като в тъмен лабиринт, изпълнен с пътеки и извивки, аз все пак смятам, че държа в ръцете си края на нишката и мога да се движа напред. Глава 3 Римско. Произходът на васалните отношения. Цезар казва, че германците не били привързани към земеделието, че по-голямата част от тях се хранели с мляко, сирене и месо, че никой нямал собствена земя и граници,
че господарите и вождовете на всяко племе раздавали на отделни лица участъци земя, каквато те искали и където искали, но ги задължавали на следващата година да се преместят другаде. Тацит казва, че всеки вожд имал на разположение отряд хора, които били привързани към него и го следвали. Този автор им дава на своя език име, което съответствува на положението им, спътници. Между тия хора е съществувало изключително голямо съревнование за придобиване на отличие пред техния вожд. Същото съревнование е съществувало и между вождовете по отношение на броя и храбростта на техните спътници. За тях е признак на достоинство и сила, добавя Тацит, да бъдат винаги обградени с тълпа от млади хора, които те са си избрали, украшение във време на мир и опора във време на война. Превъзходството над другите по брой и храброст на спътниците им издига славата сред племето и сред съседните народи, носи им подаръци, довежда им посланици от всички страни. Често името решава изхода на войната. По време на бой за вожда е срам, ако той отстъпи по смелост на своите подчинени, за спътниците също е срамно, ако отстъпят по доблест на своя вожд. Вечен позор покрива този, който надживее вожда. Най-свещеният дълг на всеки от тях е да го защищава. Ако някоя държава е в мир, вождовете отиват в друга, която води война. Така те запазват за себе си голям брой приятели. Приятелите им получават от тях боен кон и страшно копие. Не много изисканата, но обилна храна е нещо като заплащане. Вождът поддържа своята щедрост само чрез войни и грабежи. Много по-трудно ще ги убедите да обработват земята и да очакват жетва, отколкото да призоват на бой противника и получат рани. Те не ще придобият спот това, което могат да придобият с кръв. И така у германците е имало васали, но не е имало феоди. Не е имало феоди, защото вождовете не са разполагали с земя, която да раздават, или по-скоро техните феоди са били бойните коне, оръжието, пировете. Имало е васали, защото е имало хора верни, свързани с честна дума и задължени да водят война, и те са изпълнявали почти същата служба, каквато по-късно била възлагана на феодалите. Глава 4 Римско. Продължение на същата тема. Цезар казва, че когато някой от вождовете обявявал пред Народното събрание, че е замислил някакво военно дело и искал да го последват, тези, които одобрявали вожда и начинанието, ставали и предлагали своята помощ. Тълпата ги възхвалявала за това. Но ако те не изпълнили задълженията си, губели общественото доверие и на тях започвали да гледат като на дезертьори и изменници. Това, което казва тук Цезар, и това, което ние, следвайки Тацит, казваме в предишната глава, е зародишът на историята на първата династия. Не трябва да ни учудва, че кралете при всеки нов поход са били длъжни да съставят нови армии, да привличат чрез убеждаване нови дружини, да ангажират нови хора, че е трябвало, за да придобият много, да харчат много, че те постоянно са получавали чрез дележ земи и плячка и постоянно са раздавали тия земи и тая плячка, че техните владения постоянно са се увеличавали и постоянно намалявали, че бащата, давайки на едно от своите деца кралство, винаги е прибавил към това и едно съкровище, че кралската съкровищница винаги се е разглеждала като необходима принадлежност на монархията, и че кралят не е можел без съгласието на другите крале да даде нищо от нея на страничен човек, даже зестра на дъщеря си. Монархията е била привеждане на нещата в движение чрез пружини, които е трябвало постоянно да се навиват. Глава 5 Римско. За завоеванията на франките. Не е вярно, че франките, нахлувайки в Галия, заели всички нейни земи и ги превърнали в феоди. Някои хора са мислели така, понеже са знаели, че към края на втората династия почти всички земи са станали феоди и второстепенни феоди или пък зависели от един или друг феод, но за това е имало различни причини, които ще обясня по-нататък. Заключението от това, че варварите били изработили общо постановление, с което навсякъде да прикрепят населението към земята, е също така невярно, както е невярна и самата предпоставка. Да допуснем, че в ония времена, когато феодите подлежали на подмяна, всички земи на кралството са били феоди или зависели от феодите и всички жители на кралството са били васали или крепостни, които са зависели от васалите. Понеже този, който притежава благата, винаги разполага с власт, кралят, разполагащ винаги с феодите, т.е. с единствената по това време собственост, би трябвало да има такава неограничена власт, каквато днес има турският султан, но това обръща с главата надолу цялата история. Глава 6 Римско.
Заготите, бургундите и франките, галите били завладени от германските народи. Вестготите заели Нарбонезия и почти целия юг, бургундите се установили в източната част, а франките покорили почти всичко останало. Няма съмнение, че тия варвари са запазили в завоюваните страни нравите, склонностите и обичаите, които са имали в своите страни, защото един народ не може изведнъж да промени начина си на мислене и действие. В Германия тези народи малко са се занимавали с обработка на земята. От Тацит и Цезар се вижда, че от тях е бил много разпространен пастирският начин на живот, затова и в техните кодекси почти винаги се говори за стъда. Рорикон, който написал история на франките, е бил пастир. Глава 7 Римско – различните начини за разделяне на земята. След като готите и бургундите под различни предлози проникнали във вътрешността на империята, римляните, за да спрат техните опустошения, били принудени да им осигурят средства за съществуване. Най-напред давали жито, а след това предпочели да им дадат земя. Императорите или римските администратори, действуващи от тяхно име, влезли в съгласие с тях за поделба на земята, както се вижда от хрониките и кодексите на Вестготи и Бургунди. Франките не действували по този начин. В законите на Салическите и Рипуарските франки ние не откриваме никакви следи от този начин на поделба на земите. Те завоювали една страна и вземали от нея каквото поискали, и установявали ред само между тях си. Ето защо трябва да се прави разлика между действията на бургундите и вестготите в Галия, същите готи в Испания, спомагателните войски под командуването на Августул и Одоакър в Италия, от една страна, и действията на франките в Галия и вандалите в Африка, от друга. Първите сключвали договори с местните жители и съгласно тези договори разделяли с тях земите, вторите въобще не правили това. Глава 8 Римско Продължение на същата тема, за това, какво е представлявало за вземането на римски земи от варварите, може да се съди по законите на Вестготи и Бургунди, според които на тия два народа били отстъпени 2/3 от земята, обаче тия 2/3 били вземани само в определени местности, предназначени за тях. В закона на бургундите Гундебалд казва, че неговият народ при своето преселение е получил 2/3 земя, а във втората добавка към същия закон се казва, че тези, които по-късно ще дойдат в тази страна, ще получат не повече от половина. Следователно не всички земи са били от самото начало поделени между римляни и бургунди. В текстовете на двете постановления ние намираме едни и същи изрази, следователно тия постановления се обясняват едно друго. И тъй като второто не трябва да се разбира в смисъл на обща поделба на земите, на първото също не трябва да се приписва същото значение. Франките са действували със същата умереност, както и бургундите, те не отнели от римляните всичко, което било завоювано. А и за какво са им били толкова земи? Те взели само това, което им е било нужно, другото оставили. Глава 9 Римско Точното приложение на законите на бургунди и вестготи за поделба на земята. Трябва да се има предвид, че тези поделби не са се правили по хрумванията на някой тиранин, а с оглед да се задоволят нуждите на двата народа, които е трябвало да населяват една и съща страна. Законът на бургундите изисква всеки бургундец да бъде приеман в къщата на римлянин като гост. Това съвпада с нравите на германците, които според свидетелствата на Тацит са обичали повече от всички други народи да оказват гостоприемство. Законът изисквал всеки бургундец да получи 2/3 земя и 1/3 крепостни. В този случай законът следвал духа на двата народа и се съобразявал с начина за добиване на средства за живот от тях. Бургундецът, който се е занимавал с скотовътство, имал нужда от много земя и малко крепостни, докато многото работа по обработването на земята у римляните изисквала не толкова много земя, колкото много крепостни. Горите били поделени на половина, понеже нуждите в това отношение били еднакви. В кодекса на бургундите се вижда, че до всеки римлянин е имало варвари. Разделението следователно не е било общо, но броят на римляните, отстъпили земи, е бил равен на броя на бургундите, получили земи. Римлянинът бивал ощетяван възможно най-малко. Бургундецът като воин, ловец и пастир не се отказвал да получи необработени земи, докато римлянинът си запазвал земи, най-подходящи за обработка, стадата на бургундеца наторявали нивите на римлянина. Глава 10 Римско, за крепостните, в закона на бургундите сказано, че установявайки се в Галия, те получили 2/3 от земята и 1/3 от крепостните.
Крепостната зависимост следователно е съществувала в тази част на Галия още преди влизането на бургундите. Законът на бургундите, разпростиращ се върху двата народа, различава точно и у единия, и у другия народ благородници, свободни и крепостни. Крепостната зависимост не е била следователно особеност на римлянина, а свободата и благородничеството на варварите. Същият този закон казва, че ако бургундецът, освободен селянин, не заплати определена сума на своя господар и не получи една трета земя от римлянин, ще се смята винаги, че принадлежи на семейството на господаря. Римският собственик е бил следователно свободен, защото не е принадлежал на друго семейство, той е бил свободен, защото неговата третина земя е била признак на свободата му. Достатъчно е само да разгърнем салическите и рипуарските закони, за да се убедим, че римляните не са били в крепостна зависимост нито от франките, нито от другите завоеватели на Галия. Гравдио Буленвили е греши в един съществен пункт от своята система. Той не доказва, че франките са издали общо постановление, с което римляните се поставят в положение, близко до робството. Тъй като неговото съчинение е написано съвършено безизкусно, той говори с простотата, искреността и наивността на старата аристокрация, от която е произлязъл, всеки може да различи чудесните неща, които е казал, и грешките, в които е изпаднал. Затова аз не ще проучавам това съчинение. Ще кажа само, че у Гравдио Буленвилия има повече ум, отколкото просвещение, и повече просвещение, отколкото знание. Все пак към това знание не трябва да се отнасяме пренебрежително, тъй като великите мигове на нашата история и нашите закони са му били познати много добре. Гравдио Буленвилия 70 г. Абат Дюбо са съставили, всеки по-отделно, своя система, при което едната прилича повече на заговор против третото съсловие, а другата – против благородничеството. Когато слънцето дало колесницата си на Фаетон да я управлява, му казало, ако се издигнеш прекалено високо, ще запалиш небесните селения, ако слезеш прекалено ниско, ще превърнеш земята в пепел. Не се отклонявай много надясно, ще попаднеш в съзвездието на змея, не се отбивай много вляво, ще навлезеш в съзвездието на жертвеника, движи се между тях. Нец преме, нец сумнум моли репараят херацорум. Аутиус егресус соелестиатец тацрем абис. Инфериус терас, медиотутиссимус айбас. Неути и декстериор тортум децлинет ин ангуем. Невесин истериор прес самроута дуцататарам. Интерутрум куетене. Овиди, метаморфози, глава 11 римско, продължение на същата тема, идеята за общ регламент за крепостната зависимост е възникнала поради това, че във Франция към началото на третата династия имало необикновено много несвободни хора, и понеже никой не е забелязал, че това положение се е създало постепенно, сметнали са, че в онова покрито с мрак време е бил създаден общ закон, какъвто всъщност никога не е имало. В началото на първата династия имало безкрайно много свободни хора както сред франките, така и сред римляните. Обаче броят на крепостните растял толкова бързо, че в началото на третата династия всички земеделци и почти всички граждани били закрепостени. И ако в началото на първата династия в градовете е съществувало приблизително същото управление, както при римляните, съсловие на гражданите буржуазия, сенат и съди, в началото на третата династия ние виждаме само сеньори и крепостни. По време на своите набези франките, бургундите и готите заграбвали злато, сребро, покъщнина, облекло, мъже, жени, деца, колкото войската можела да вземе, всичко се събирало наедно и се деляло между войниците. Цялата история доказва, че след първото установяване, след първите опустошения, победителите постигнали съгласие с жителите и оставили неприкосновени всички техни политически и граждански права. Международното право по онова време било такова, през време на война всичко се отвличало, през време на мир всичко се оставяло. Ако не е било така, как е можело да попаднат в салическите и бургундските закони толкова противоречиви разпоредби за общата зависимост на хората? Но това, което не е направило завоеванието, направило го е международното право, което продължило да съществува след него. Съпротивата, въстанието, завземането на градове са водели до закрепостяване на населението. И тъй като освен войните,
които водели помежду си различните народи завоеватели, франките водели и междуособни войни между братя или племенници, пораждани при различните поделби на монархията и с неминуемото прилагане на международното право, закрепостяването в Франция приело по-общ, отколкото в другите страни характер. В това, смятам, се състои една от причините за различието между нашите френски закони и законите на Италия и Испания, отнасящи се до крепостните права. Завоеванието се извършвало много бързо и международното право, което се прилагало, също допринасяло за закрепостяването. Използването на това право в продължение на много столетия довело до изключително широкото разпространение на крепостничеството. Теодорих, който смятал, че жителите на Озер не са му верни, казал на франките от своята област: «Вървете след мен, ще ви заведа в една страна, където ще намерите в изобилие злато, сребро, пленници, дрехи, стада, и вие ще преселите всички жители във вашата страна». След като бил сключен мирът между Гонтран и Хилперик, войниците, които обсаждали Бурж, взели, когато получили заповед да се върнат назад, толкова плячка, че не оставили в страната нито хора, нито добитък. Изпращайки войската си в Галия, Теодорих, кралят на Италия, който в своята политика се стремял да се разграничи от другите варварски крале, писал на своя военачалник: «Искам да се спазват римските закони и вие да върнете забягналите роби на господарите им. Защитникът на свободата никога не трябва да благоприятствува изоставянето на робството. Нека другите крале намират удоволствие в грабежите и разрухата на завзетите от тях градове. Ние желаем да ги победим така, че нашите поданици да съжаляват, че толкова късно са ни се подчинили». Очевидно той е искал да направи ненавистни франкските и бургундските крале и е намеквал за тяхното международно право. Това право се е запазило и при втората династия. Според хрониката на град Метц Пипин се е върнал в Франция от похода си в Аквитания с безкрайно много плячка и хора. Аз бих могъл да приведа още много други авторитетни източници. И понеже тия нещастия предизвиквали дълбоко състрадание, понеже много благочестиви епископи, виждайки пленниците вързани двама по двама, изкупували каквото могат от тях, като използвали за това църковни пари или даже свещени предмети, които продавали за това прибягвали до помощта на благочестиви монаси, най-доброто обяснение на този въпрос намираме в жизнеописанието на светците. Макар понякога авторите на тия животоописания да могат да бъдат упрекнати в прекалено лековерие към неща, които сигурно са Божие дело, ако са извършвани по Божие предписание, все пак те хвърлят обилна светлина върху нравите и обичаите на ония времена. Когато човек хвърли поглед върху паметниците на нашата история, както и върху нашето законодателство, вижда пред себе си едно море, и то море без брегове. Всички тия студени, сухи, безвкусни и твърди писания трябва да се прочетат, за да се преглътнат така, както в древния мит Сатурн е гълтал камъни. Безкрайни земи, които по-рано били обработвани от свободни хора, са станали неотнимаема собственост. След като страната била лишена от свободните хора, които я населявали, тези, които имали много крепостни, завзели или направили така, че да им отстъпят огромни области, като изградили в тях селища, както се вижда от множество различни документи. От друга страна, свободните занаятчии били принудени да упражняват своите занаяти в положението си вече на крепостни. Робството връщало на занаятите и земеделието онова, което им било отнето. Собствениците на земя започнали да дават земи на църквата, както и да получават тия земи обратно срещу данък върху тях, като са смятали, че чрез тая зависимост те ще вземат участие в святостта на църквите. Глава 12 Римско, за това, че земите, поделени между варвари, не се облагали с данъци. Простите, бедните, свободните, воинствените и пастирските народи, които не познавали промишлеността и били свързани с земята само чрез тръстикови колиби, са вървели след своите вождове за плячка, а не за да плащат или вземат налози. Изкуството за събиране на данъци възниква по-късно, когато хората вкусват от благодатта на другите изкуства. Временният налог на 100 на вино от Арпан земя, едно от насилията на Хилперик и Фредегонда, засягал само римляните. Но не франките са късали списъците за тия налози, а духовенството, което в тия времена е било само от римляни. С този данък се облагали главно жителите на градовете, а градовете тогава са били населени само с римляни.
Григорий Отто разказва, че след смъртта на Хилперик един съдия потърсил убежище в църквата, защото при царуването на тоя господар облагал с данъци франките, които по времето на Хилдеберт са се смятали за свободно родени. Мултозди и Франсъс, кои темпорец Хилдеберт и Риджисингено и Фуерант, публицо трибутос убегит. Следователно франките, които не са били крепостни, не са плащали никакви данъци. Няма грамотен човек, който да не се ужаси от тълкуването, което дава на този текст Абат Дюбо. Той отбелязва, че в тия времена освободените крепостни са се наричали също свободно родени и латинската дума ингено и превежда са в франц хизди и триб от «свободен от такси» фраза, която бихме могли да използваме като свободен от задължения, освободен от наказания, но на латински такова изразяване ingenui ei tributis, libertini ei tributis, manum issi tributorum би звучало чудовищно. Партений, казва Григорий от Тур, е смятал, че франките ще го убият за това, че ги е облагал с данъци. Абат Дюбо, притиснат от този пасаж, твърди хладнокръвно нещо, което се нуждае от доказателства. Това, казва той, е било пренатоварване на данъци. От закона на Вестготите се вижда, че ако варварин завземе земя от римлянин, съдията го задължава да я продаде, тъй като тя продължавала да бъде облагана на данъци. Варварите следователно не са плащали поземлени данъци. Г. Абат Дюбо, на когото е било нужно вестготите да плащат данъци, изоставя буквалния и вътрешния смисъл на закона и измисля, защото той само измисля, че е имало по времето между установяването на готите и тия закони увеличение на данъците, което засягало само римляните. Обаче едно такова произволно боравене с фактите е позволено само на отец Хардуен. Г. Абат Дюбо се рови в кодекса на Юстиниан, за да търси закони, които да доказват, че военните бенефиции у римляните са се облагали с данъци, откъдето заключава, че същото е било и с феодите или бенефициите у франките. Но мнението, че нашите феоди водят началото си от това учреждение на римляните, сега е отхвърлено. Той можело да има значение само в онези времена, когато хората са познавали добре римската история, но твърде малко са познавали нашата и когато нашите древни паметници са били покрити с прах. Г. Абат Дюбо погрешно се позовава на Касиодор и събитията в Италия и частта от Галия, която е била подчинена на Теодорих, за да ни доведе до знание онова, което е било в обичаите на франките. Това са неща, които не трябва да се смесват. Аз ще покажа някой път в отделно съчинение, че устройството на монархията на Остготите е било съвършено различно от устройството на всички останали монархии, основани тогава от други варварски народи, че далеч не може да се каже, че нещо е било в употреба у франките, защото се е срещало Остготите. Обратното, има положително основание да се смята, че това, което се е практикувало Остготите, не е било в употреба у франките. Това, което най-много затруднява хората, чието ум плува във водите на огромна ерудиция, е намирането на доказателства там, където никак не е чудно да ги намериш, или ако говорим с езика на астрономите, определят истинското положение на Слънцето. Г. Абат Дюбо злоупотребява с капитулариите, а също с историята и законите на варварските народи. Когато иска да докаже, че франките са плащали данъци, той прилага към свободните това, което може да се приложи към крепостните, а когато говори за тяхната войска, прилага към крепостните онова, което би могло да се отнесе само към свободните. Глава 13 Римско. Каква повинност са носили римляните и галите по време на франкската монархия? Аз бих могъл да изследвам въпроса за това, дали римляните и галите са продължили да плащат повинностите, с които са били натоварени по време на императорите, но за да не се бавя, ще кажа само, че дори и да са плащали в началото, скоро след това са били освободени от тях и тези повинности са били заменени с военна служба. И да си призная, за мене остава съвсем непонятно как франките, които в началото са били толкова ревностни привърженици на налозите, изведнъж са се отказали от тях. Един капитуларий на Людовик Благочестиви чудесно ни обяснява положението на свободните хора в франкската монархия. Известен брой тълпи от готи или ибери, бягащи от потисничеството на маврите, били приети във владенията на Людовик. В договора, който бил сключен с тях, се казва, че те, както останалите свободни хора, ще отиват на война заедно с своя граф, по време на поход ще дават стражи и патрул под командуването на същия граф, и ще дават на пратениците на краля, както и на посланиците, които отиват до неговия двор или се връщат оттам,
коне и каруци, и след всичко това те не ще бъдат принуждавани да плащат други повинности, ще бъдат третирани като останалите свободни хора. Не може да се каже, че това са били нови обичай, въведени в началото на втората династия, те се отнасят поне към средата или края на първата. Един капитуларий от 864 г. говори определено, че според древния обичай свободните са носили военна служба и са плащали освен това конете и каруците, за които стана дума по-горе. Това представлявало тяхна специална повинност, от която притежателите на феоди били освободени, както ще докажа по-нататък. Това не е всичко, съществувало е постановление, което е забранявало свободните хора да се облагат с данъци. Онзи от тях, който имал 4 имота земя, бил задължен винаги да отива на война. Който имал 3, бил присъединяван към някой свободен, който притежавал само един имот. Последният плащал на първия 1/4 от всички разходи и си оставал вкъщи. По такъв начин събирали двама души свободни, всеки от които имал 2 имота. Този от двамата, който си оставал вкъщи, плащал половината от разходите на оня, който отивал на война. Освен това у нас се намират безброй грамоти, с които се давали права на феодите на земи и райони, притежавани от свободни хора. За тях аз ще говоря малко по-нататък. Тези земи са били освободени от всички повинности, плащани на графа или другите чиновници на краля, и понеже тия повинности се изброяват, а за налози не става дума, очевидно е, че те не са се събирали. Естествено е да се предположи, че римската данъчна система е изчезнала от само себе си при монархията на франките. Това е било едно много сложно изкуство, което не съответствувало нито на понятията, нито на строя на тия безхитростни народи. Ако татарите наводняха днес Европа, колко трудно щеше да бъде да им обясниш какво е това финансист при нас. Неизвестният автор на жизнеописанието на Людовик Благочестиви, като разказва за графовете и другите франкски чиновници, поставени от Карл Велики в Аквитания, казва, че той е господар и ме възложил охраната на границата, военната власт и управлението на имуществата на короната. Това показва какви са били доходите на господаря по време на втората династия. Господарят запазвал за себе си основните владения, които били обработвани от робите. Но поголовният данък и другите налози, които по време на императорите са се събирали от лицата и имотите на свободните, били заменени с задължението да се пази границата или да се ходи на война. В същата тази история четем, че когато Людовик Благочестиви посетил своя баща в Германия и последният го попитал как може един крал като него да живее така бедно, той отговорил, че е крал по име и че почти всичките му имоти се владеят от сеньори. Тогава Карл Велики, страхувайки се, че този млад господар може да загуби тяхното разположение, ако се заеме да им отнема това, което така лекомислено им е дал, изпратил свои комисари да оправят нещата. Епископите писали на Людовик, брата на Карл Плешиви, грижете се за земите си, за да не ви се наложи по време на пътуване да спирате по къщите на духовенството и да не дотягате на неговите крепостни с вашите каруци. Правете така, казват още те, че да има с какво да живеете и с какво да посрещате посланици. Очевидно е, че доходите на кралете са идели от техните имоти. Глава 14 Римско, за това, което се нарича ценз. Когато варварите излезли от своята страна, те поискали да запишат обичаите си, но понеже било трудно да пишат на германски с латински букви, те написали тези закони на латински. При объркването по време на завоеванието и при по-нататъчното му разпространение много понятия променили същността си, наложило се, за да бъдат тези закони изразени, да се използват древни латински думи, които били най-подходящи за новите обичаи. Така това, което можело да извика представата за древния римски ценз, било наименовано сенсус трибутум, а това, което нямало никакво отношение към тази представа, изразявали, доколкото могат, с германски думи, които написвали с латински букви. Така се образувала думата фредум, за която ще говоря много в следващите глави. Понеже думите сенсус и трибутум били употребявани произволно, истинското им значение по време на първата и втората династия станало неясно, и най-новите автори, които имали особени системи, като намерили тази дума в съчиненията от тия времена, решили, че това, което се наричало сенсус, е напълно еднакво с римския ценз. От това те направили заключението, че нашите крале от първите две династии просто са сменили римските императори, без да променят нищо в техния начин на управление.
И понеже някои налози, които се събирали при втората династия, по някаква случайност и вследствие на някои промени са се превърнали в налози от друг вид, те направили заключението, че те са именно римският ценз. И заедно с това, основавайки се на съвременните разпоредби, според които основните имоти са неотчуждаеми, те казали, че тия налози, представляващи римският ценз и не влизащи в частта на основните имоти, били просто узурпация. За останалите заключения ще си премълча. Да пренасяш в миналите столетия всички понятия на нашия век значи да черпиш от най-обилния извор на заблужденията. На онези, които искат да направят нови всички древни векове, ще кажа това, което египетските жреци са казали на Солон. О, атиняни! Вие не сте нищо повече от деца. Глава 15 Римско. Това, което се наричало ценз, се вземало само от крепостните, не и от свободните. Кралят, духовенството и сеньорите събирали установените данъци, всеки от крепостните на своите владения. Аз доказвам това по отношение на краля чрез капитулария на Девилис, по отношение на духовенството, чрез законите на варварите, по отношение на сеньорите, чрез постановленията на Карл Велики по този въпрос. Тези данъци са се наричали цензус, това са били стопански, а не финансови налози, изключително частни, а не обществени повинности. Аз казвам, че така нареченият цензус е представлявал данък, събиран от крепостните. Доказвам го чрез формулата на Маркулов, която съдържа разрешението на краля, всеки, който иска да стане свещено служещ, ако е свободно роден и не е включен в цензовия списък. Доказвам го също така чрез поръчението на Карл Велики до един от неговите графове, когато той изпратил в страната на саксите. Поръчението съдържало решение за даване свобода на саксите поради това, че те приели християнството. Това всъщност е харта за даване на свобода. Този господар възстановява тяхната първоначална гражданска свобода и ги освобождава от плащане на ценз. Едно и също нещо било да бъдеш крепостен и да плащаш ценз, както и да бъдеш свободен и да не плащаш. С нещо като разрешителни грамоти същият този господар облагодетелствувал испанците, приети в състава на франкската монархия, и забранил на графовете да вземат от тях всякакъв ценз и да им отнемат земите. Известно е, че с пристигащите във Франция чужденци са се отнасяли като скрепостни, но Карл Велики, който искал да ги третират като свободни хора, защото им предоставил правото на собственост върху принадлежащите им земи, забранил да се взема от тях ценз. Капитулариат на Карл Плешиви предписвал в полза на същите испанци да се постъпва с тях като с останалите франки и забранил да им се иска ценз, следователно свободните не плащали ценз. 30-ият параграф в едикта от писта премахва злоупотребата, чрез която много колони на краля и църквата продавали на духовенството и други хора с същото положение земи от своите имоти, оставяйки за себе си само малки квадратчета, така че ценз нямало от кого да се взема, следователно цензът бил данък на робите. От тук следва също, че при монархията не е имало общ ценз, и това се доказва от огромен брой текстове. Защото какъв смисъл може да има следният капитуларий? Ние искаме кралският ценз да се събира навсякъде, както някога се е събирал на законно основание. Какво може да означава друг капитуларий на Карл Велики, с който господарят нарежда на своите пратеници в провинциите да проучат точно какъв ценз е бил събиран някога от владенията на краля, или друг, с който се определят различните цензове, плащани от тези, от които се изисквало да плащат? Как да се разбира следният капитуларий, в който се казва, ако някой придобие облага на земя, от която винаги сме взимали ценз? Или пък най-сетне следният, в който Карл Плешиви говори за облагаемите с ценз земи, който ценз от край време е принадлежал на краля? Забележете, някои текстове като че на пръв поглед противоречат на това, което казвам, но всъщност го потвърждават. Погоре ние видяхме, че свободните хора при монархията са били задължени да осигуряват превоз. Капитулариат, който току-що цитирах, нарича тази повинност ценз, но го противопоставя на ценза, плащен от крепостните. Освен това едиктът от писта говори за свободните хора, които са били длъжни да плащат кралски ценз на глава и на къща и които по време на глад са се продавали като роби. Кралят искал да ги прекупи. Въпросът е в това, че освободените чрез кралски грамоти не са придобивали с това пълна и съвършена свобода. Те са плащали ценз у минцапите, и тъкмо това са хората, за които става дума тук.
И така следва да се изостави идеята за общ и повсеместен ценз, проистичащ от римското обществено устройство. Така смятам, чрез изземване са дошли сенаториалните повинности. Онова, което в френската монархия се нарича лиценз, е било независимо от злоупотребата с това понятие особена повинност, събирана от крепостните чрез техните господари. Аз моля читателя да ме извини, че го отекчих до смърт с тия толкова много цитати. Аз бих бил много по-кратък, ако пред мене не стоеше постоянно книгата на Г. Абат Дюбо за установяването на френската монархия в Галия. Нищо не задържа толкова много развитието на знанията, както лошото съчинение на знаменит автор, защото, преди да го обясниш, трябва да отстраниш от това съчинение заблужденията. Глава 16 Римско, за левдите или васалите. Аз вече говорих за доброволците, които са следвали германските вождове в техните начинания. Този обичай се е запазил и след завоеванието. Тацит ги нарича спътници, салическият закон, хора, дали клетва за вярност пред краля, формулата на Маркул в кралски антрустиони, нашите първи историци, левди, верни, а по-късните историци васали и сеньори. В салическите и рипуарските закони могат да се намерят безкрайно множество разпоредби, отнасящи се за франките, и само няколко – за антрустионите. Постановленията за тия антрустиони са различни от постановленията за останалите франки. Навсякъде се регламентират имуществените отношения на франките и никъде – на антрустионите. Това иде от там, че имуществените отношения в този случай са се регламентирали по-скоро чрез държавни, отколкото чрез граждански закони и че имуществото е било военен жребий, отколкото семейно наследство. Имуществата, предназначени за левдите, са посели различните автори и в различните времена на именуванията фискални блага, бенефиции, почетни блага, феоди. Няма съмнение, че първоначално феодите не са били неотнимаема собственост. У Григорий от Тур се вижда как от Сунегизил и Галаман било отнето цялото имущество, което те взели от хазната, и им било оставено само собственото. Гонтран, въздигайки на трона своя племенник Хилдеберт, му казал на тайно съвещание с него на кого е длъжен да даде феоди и от кого да отнеме. В една формула на Маркулф кралят обменя бенефиции не само с които разполага неговата хазна, но и които се намират у други. Законът на лангобардите противопоставя бенефициите на собствеността. Историците, формулите, кодексите на различните варварски народи, всички паметници, останали ни от тогава, единодушно потвърждават това. И най-сетне съставителите на книги за феодите ни казват, че най-напред сеньорите са можели да отнемат феоди по своя прищявка, след това си осигурявали владението им, а по-късно ги давали като пожизнено владение. Глава 17 Римско – за военната служба на свободните. Два вида хора са били задължавани да носят военна служба – левди васали или подвасали, към което ги задължавало владението на феодите, и свободни – франки, римляни, гали, които служили под управлението на графа и били подчинени на него самия или на неговите началствуващи лица. Свободни хора са се наричали тия, които, от една страна, нямали бенефиции, а, от друга, не се намирали в крепостно състояние. Земите, които владели, се наричали алоди. Графовете събирали свободните и ги водили на война. Под тяхна власт се намирали военачалниците, които се наричали викарии, и тъй като всички свободни били разделени на стотни, които образували това, което се нарича бург, графовете имали в свои подчинения още други началници, носещи името стотници. Стотниците водели на война свободни хора от бурга или свои стотни. Това деление на стотни било въведено след настаняването на франките в Галия. То било извършено от Хлотари Хилдеберт с цел да се задължи всеки окръг да носи отговорност за станалите в него кражби. Това се вижда от декретите на тия господари. Такъв порядък се наблюдава и днес още в Англия. Както графовете водели свободните на война, така левдите водели своите васали и подвластни, а епископите – своите абати или техните довереници. Епископите били много затруднени, и самите те не разбирали как да излязат от това положение. Те поискали от Карл Велики да не ги задължава повече да ходят на война, и когато постигнали това, започнали да се оплакват, че ги лишават от обществено зачитане, така че господарят бил принуждаван да се оправдава, но както и да е, аз не виждам, когато те престанали да ходят на война, техните васали да са били предвождани от графовете. Обратното, вижда се, че кралете или епископите избирали един от верните, който да ги предвожда.
В един от капитулариите на Людовик Благочестиви кралят различава три вида васали – на краля, на епископите и на графа. Васалите на левда или на сеньора отивали на война под предводителството на графа само когато изпълнението на някаква длъжност в двора на краля не попречила на левдите да ги поведат. Но кой е повеждал на война левдите? Вън от всяко съмнение, кралят, който винаги е бил начало на своите верни. Ето защо в капитулариите ние винаги виждаме васалите на краля да се противопоставят на васалите на епископите. Нашите смели, горди и великодушни крале са ходили на война не за да стоят начело на църковните отряди, не на тия хора са се облягали те, за да победят или умрат заедно с тях. Но тия левди са водили също свои васали и подвасали, и това ясно се вижда от капитулария на Карл Велики, в който кралят нарежда всеки свободен, който има четири двора, собственост или бенефиции, да излезе срещу неприятеля или да последва своя сеньор. Ясно е, че Карл Велики иска да каже, че този, който има само собствена земя, влиза във войската на графа, а онзи, който държи бенефиция на сеньора, тръгва с него. Обаче Абат Дюбо твърди, че във всички случаи, когато в капитулариите се говори за хора, зависещи от отделен сеньор, се имат предвид крепостни, и той се основава на закона на вестготите, както и на техните обичаи. По-добре би било да се вземат за основание самите капитуларии. Капитулариат, за който току-що споменах, твърди тъкмо обратното. В договора между Карл Плешиви и неговите братя също се говори за свободни хора, които могат по желание да избират сеньор или крал, и това разпореждане е в съгласие с много други още. И така може да се каже, че е имало три вида войска, на левдите или верните на краля, които са имали под своя власт други верни на тях хора, на епископите или други представители на духовенството и техните васали, и най-сетне на графа, който е водил свободни хора. Аз не казвам, че васалите не са могли да бъдат подчинени на графа като частни началници, зависещи от командуването на по-общия началник. Ние виждаме даже, че графът и посланиците на краля са можели да им налагат глоби, когато не си изпълняват задълженията спрямо техните феоди. Същото с било и когато васалите на краля въртели грабежи, тогава те подлежали на наказание от графа, ако не искали да получат наказание от краля. Глава 18 Римско За двойната служба, един от основните принципи на монархията е, че тези, които са подчинени на военната власт, са в същото време подчинени на гражданската юрисдикция, затова и капитулариат на Людовик Благочестиви от 815 г. поставя една до друга военната власт на графа и неговата гражданска юрисдикция по отношение на свободните, затова и съдебните събрания на графа Плацитес или Ассизес, които отправяли свободните на война, носели названието съдилище на свободните хора. От тук без съмнение води началото си и онази максима, според която само съдилищата на графа, а не събранията на неговите чиновници могат да съдят по въпросите за свободата. По същия начин графът не водил на война васалите на епископите или абатите, тъй като те не подлежали на неговата юрисдикция, не водили също така на война под васалите на левдите. Затова според глосариите на английските закони това, което саксите наричали цоплес, у норманите се наричало каунтс или кампаниенс, понеже те разделяли с краля съдебните глоби. Затова виждаме, че през всички времена задължението на всеки васал спрямо неговия сеньор е да ходи с него на война и да съди своите перове в неговия съд. Една от причините, която свързвала по този начин правото на съд с правото на война, е била, че този, който водил хората на война, изисквал в същото време да се плащат такси, състоящи се в някои повинности, като доставка на превоз за свободните хора и някои съдебни налози, за които ще говоря по-нататък. Сеньорите са имали право на съд в своя феод на същото основание, на което графовете в своите графства. Или, казано по-точно, графствата в промените си в различни времена са следвали винаги промените, които са ставали с феодите. Едните и другите са се управлявали еднакво и възоснове на едни и същи понятия. С една дума, графовете в своите графства са били левди, а левдите в своите владения – графове. Не се дава точна представа кога графовете се разглеждат като съдебни чиновници, а херцозите – като военни чинове. И едните, и другите са били едновременно и военни, и граждански чиновници. Цялата разлика се е състояла в това, че на херцога били подчинени няколко графа, макар някои графове да не са се подчинявали на никакъв херцог, както виждаме в хрониките на Фредегер.
Ще се помисли може би, че управлението у франките е било тогава много сурово, тъй като едни и същи чиновници са упражнявали върху поданиците си едновременно военна, гражданска и финансова власт. Нещо, което, както казах в предишните глави, представлява един от признаците на деспотизма. Но не трябва да се мисли, че графовете са решавали делата сами и са раздавали правосъдие, както турските паши. За да гледат делата, те са свиквали нещо като съдебни събрания, асизи, на които са канели нотабили, важните особи. За да се разбере добре това, което се говори в формулите за съдилищата, законите на варварите и капитулариите, ще кажа, че функциите на графа, гравиона и стотника са били едни и същи, че съди, рахимбурзи и ешевени са били под различни наименования едни и същи лица, това са били помощници на графа, обикновено 7, но тъй като, за да се произнесе присъда, са били необходими не по-малко от 12 души, графът попълнил числото с нотабили. Но на когото и да е принадлежало правото на съд, на краля, на графа, на гравиона, на стотника, на сеньорите, на духовниците, те никога не съдели сами. И този обичай, дошъл от горите на Германия, се е запазил и по-късно, когато феодите приели нова форма. Колкото до финансовата власт, тя е била такава, че графът не можел да злоупотребява с нея. Повинностите на свободните хора по отношение на господаря са били толкова прости, че се състояли, както вече казах, в доставяне на някои превозни средства за посрещане на известни обществени нужди. А колкото до съдебните такси, имало е закони, които предотвратявали злоупотребите. Глава 19 Римско. За композициите у варварските народи. Тъй като е невъзможно да се вдълбочиш малко или много в нашето политическо право, без да познаваш отлично законите и нравите на германските народи, аз ще се спра за момент на тези нрави и закони. Ако се съди по Тацит, изглежда, че германците са познавали само два вида присъди за тежки престъпления. Бесели са предателите и са давели страхливците. У тях предателството и страхливостта са се смятали за единствените престъпления с обществен характер. Ако някой причинял вреда други му, в разправ влизали роднините на оскърбения или ощетения, и враждата се прекратявала чрез получаване на удовлетворение. Това удовлетворение се давало на засегнатия, ако можел да го получи, и на роднините, ако оскърблението или обидата била обща, или ако оскърбеният или обиденият бил умрял, удовлетворението се прехвърляло върху тях. Според Тацит това удовлетворение се давало по взаимно съгласие от двете страни, затова в кодекса на варварите то носи наименованието композиция. Аз намирам, че само законът на фризите е оставил при това положение враждуващите страни, така да се каже, в естествено състояние, когато те, без да бъдат ограничавани от някои политически или граждански закони, са можели по свой произвол да изливат мъстта си до получаване на удовлетворение. Но и този закон е бил смекчен. Постановено било този, когато искали да убият, да може да намери спокойствие в къщи, на отиване и връщане от църквата или на отиване и връщане от съда. Компилаторите на салическите закони привеждат древния обичай на франките, според който оня, който изрови мъртво тяло, за да го ограби, се изпъжда от обществото, докато роднините на умрелия не дадат съгласието си за връщането му. И тъй като преди времето, когато можело да се даде съгласие, било забранено на всеки, даже и на жената на мъртвия, да дава хляб на виновния и да го приема в дома си, такъв човек се намирал по отношение на другите и другите се намирали по отношение на него в първобитно състояние, докато това състояние не се прекратяло чрез композиция. Заедно с това ние виждаме, че мъдреците у различните варварски народи са стигнали до мисълта сами да свършат онова, което бавно и с толкова опасности се чакало да бъде постигнато чрез взаимно съгласие на страните. Те обърнали внимание на това, че чрез композиция може да се даде справедлива цена на оня, който е претърпял оскърбление или е понесъл щета. Всички тия варварски закони са удивително точни в това отношение. В тях се прави тънка разлика между отделните случаи и внимателно се преценяват обстоятелствата. Законът застава на мястото на засегнатия и иска за него такова удовлетворение, каквото самият той в момент на спокойна размисъл би поискал. С установяването на тия закони германските народи са излезли от онова първобитно състояние, в което, изглежда, са се намирали още по времето на Тацит. В законите на лангобардите Лотар обявява, че той увеличил глобите, налагани според древния обичай, за нанесени рани, за да може раненият да получи удовлетворение и неприязнеността да се прекрати.
Действително, след като лангобардите, народ беден, забогатели след завладяването на Италия, някогашните глоби се оказали нищожни и одобрявания не се правили. Аз не се съмнявам, че това съображение е подтикнало други вождове на победоносни народи към съставяне на различни кодекси, запазили се и в наше време. Основната композиция била глобата, която убиецът заплащал на роднините на убития. Разликата в съсловното положение давала отражение върху размера на композициите. Така например, според закона на англите композицията за смъртта на един еделин била 600 солида, на един свободен – 200, а на един крепостен – 300. Следователно размерът на композицията за живота на един човек представлявал една от най-важните нейни характеристики, защото за народи, склонни към насилие, тая композиция възвисявала личността на убития и осигурявала по-голяма безопасност за другите. Законът на баварите ни убеждава в следното. Той дава имената на баварски семейства, които са получили двойна композиция, защото са били първи след агилофингите. Агилофингите били от херцогски произход и от тях избирали херцози. Те получавали композиция, която надвишавала обикновените композиции 4 пъти. Композицията за живота на херцога надвишавала с 1/3 композицията, полагаща се на агилофингите. Тъй като той е херцог, се казва в закона, за него се дава по-голяма част, отколкото за неговите роднини. Всички тия композиции били определени в пари. Но тъй като тези народи нямали много пари, особено докато са живеели в Германия, глобите е можело да се плащат в добитък, жито, домашни потреби, оръжие, кучета, птици за лов, земята. Често законът определял даже цените на тези неща, което обяснява по какъв начин при толкова малко пари от тях е имало толкова много различни глоби. И така тези закони са се стараили да разграничат с точност различните видове вина, оскърбления и престъпления, за да може всеки да определи справедливо мярката за нанесената му щета или оскърбление, да определи точно обезщетението, което му се полага, и главно никой да не очаква повече. От тая гледна точка може да се разбере защо този, който си е отмъщавал, след като е получил удовлетворение, е вършил голямо престъпление. Това престъпление е носело не толкова частно, колкото обществено оскърбление. То е било пренебрежение на самия закон. Него законодателите не са оставили без наказание. Има и едно друго престъпление, което се е смятало за особено опасно във времето, когато тия народи са загубили, получавайки гражданско управление, нещо от своя дух на независимост, а кралете са се мъчили да създадат най-добрия ред в държавата. То се е състояло в това да не желаеш да дадеш и да не желаеш да получиш удовлетворение. Ние виждаме в различни кодекси от закони на варварите, че законодателите задължавали с него и единия, и другия. И действително този, който отказвал да получи удовлетворение, е запазвал правото си да отмъсти, а този, който е отказвал да го даде, оставил на засегнатия правото си на мъст. И в това отношение мъдрите хора реформирали постановките на германците, които призовавали към плащане на композиции, но не задължавали никого с това. Аз току-що споменах за един текст от Салически закон, с който законодателят предоставя на засегнатия правото да приеме или да не приеме удовлетворението. Това е същият този закон, който забранява на оня, който е ограбил труп, да общува с хора, докато роднините на мъртвия, получили удовлетворение, не издействуват разрешение отново да живее сред хората. Почитта към свещените предмети е направила така, че съставителите на салически закони да не се докосват в този случай до древния обичай. Би било несправедливо да се определя композиция в полза на близките на крадец, убит в момент на кражба, или на близките на жена, изпъдена от мъжа си заради прелюбодеяние. Законът на баварите не предвиждал композиция в подобни случаи и наказвал роднините, ако се опитали да отмъстят. В кодексите от закони на варварите често се срещат композиции за неволни действия. Законът на лангобардите винаги е разумен. Той изисква в такъв случай размерът на композицията да се предостави на великодушието, след което близките на ощетения да не си отмъщават. Хлотар II Римско е създал много мъдър закон, който забранявал на украдения да получи композиция тайно и без нареждане на съда. Сега ние ще видим какви са мотивите на този закон.
Глава 20 Римско. За това, което по-късно наричали съд на сеньорите, освен композицията, която трябвало да се плати на близките за убийство, за нанесени щети и оскърбления, нужно било още да се плати известна глоба, която в кодексите на варварските закони се нарича фредум. За нея ще говоря много и за да дам добра представа за нея, ще кажа, че тя е била възнаграждение за дадено покровителство против правото на мъст. И днес още на шведски език думата фред значи мир. У тия вероломни народи да дадеш правосъдие не означавало друго, освен да дадеш покровителство на обиждащия против отмъщението на обидения, и да задължиш последния да получи удовлетворението, което му се полага. Така у германците в противоположност на всички други народи правосъдие се давало за защита на престъпника от страна на пострадалия. Кодексите от закони на варварите ни дават случай, когато изискването за фреда било задължително. А в случаите, когато близките не можели да отмъстят, фредум не се давало. И действително, където не е можело да има отмъщение, там не е можело да има и право на покровителство срещу отмъщение. Така според закона на лангобардите този, който случайно убил човек, плащал съответната композиция, но не и фредум, защото неумишленото убийство изключвало правото на отмъщение от страна на близките. Така по закона на рипуарите, ако някой бил убит от парче дърво или предмет, изработен от ръката на човек, този предмет или това парче дърво се смятали за виновни и близките на убития го вземали за своя употреба, без да предявят искане за фредум. Също и когато животно убило човек, този закон определял композиция без фредум, защото близките на убития не били оскърбени. И най-сетне, ако според Салическия закон престъпление извършило дете, не навършило 12 години, то плащало композиция без фредум, тъй като не можело още да носи оръжие и следователно не отговаряло на условията, при които пострадалата страна или роднините на убития можели да искат удовлетворение. Виновният плащал фредум за спокойствието и сигурността, от които се е лишил по собствена вина и които би могъл да си възвърне чрез покровителство, но детето не губело своята безопасност. То не е било още възрастен човек и не можело да бъде изключено от обществото на хората. Този фредум е представлявал местна глоба в полза на съдията в дадената територия. Но законът на рипуарите му забранявал да взема такава такса сам. Той изисквал страната, в полза на която било взето решението, да получи тази такса и да я внесе в хазната, за да може, както казва законът, да има вечен мир между рипуарите. Размерът на фредум отговарял на размера на покровителството. Така фредум за покровителство на краля бил по-голям от този за покровителство на графа или на другите съди. Тук аз виждам зараждането на съда на сеньорите. Феодите, както се вижда от безброй паметници, представлявали обширни територии. Аз вече доказах, че кралете не са събирали нищо върху земите, поделени между франките, още по-малко претенциите са можели да имат за данъци върху феодите. Ония, които са получавали такива доходи, са имали в това отношение най-големи права за тях. Те са извличали от феодите всички плодове и всички доходи. И понеже един от най-значителните доходи бил съдебният данък фреда, който се събирал по обичаите на франките, излизало, че този, който имал феод, имал също и право на съд в него. Това право се изразявало в композиции в полза на роднините и такса в полза на сеньора. То не било друго освен право да се налагат композиции по закон и да се изискват глоби по закон. Затова, че феодите действително са се ползували с такова право, свидетелствуват формулите, които съдържат постановления за закрепване или предаване феода във вечно владение на левда, верния, или пък предоставяне привилегии на църквите, върху които феодите са имали право. Същото се вижда и от безброй многото грамоти, в които се забранява на съдиите или чиновниците на краля да влизат в чужди територии за извършване на каквито и да е съдебни действия или за събиране на каквито и да е съдебни такси. След като кралските съдии вече не можели да изискват нищо в даден окръг, те не влизали вече в него. Изпълнението на техните длъжности минало върху тия, които управлявали този окръг. На кралските съдии било забранено да задължават страните да дават гаранции, че ще се явят на съд. Следователно това може ли да правят само тези, които владеели територията. Казва се, че посланиците на краля не може ли повече да искат подслон. Това е разбираемо, тъй като те вече не изпълнявали никакви функции. И така съдът в старите и новите феоди е бил право, неотделимо от самия феод, право на доход, съставляващо част от самия феод.
Това е и причината във всички времена на него да гледат така. От тук произлязло и правилото, че правото на съд във Франция е правото на бащиния. Някои са смятали, че правото на съд е възникнало в резултат на освобождението на крепостните от кралете и сеньорите. Но не само германските народи и народите, които са възникнали от тях, са освобождавали свои роби. Само те обаче са учредили съда по наследство. Освен това ние виждаме в формулите на Маркулф, че и свободните хора в началото зависели от тия съдилища. Следователно крепостните са били подведомствени на тези съдилища, защото са се намирали на тяхна територия. Но те не са можели да сложат началото на феоди, защото са били част от феодите. Други са избрали по-кратък път. Сеньорите, са казвали те, насилствено са си присвоили правото на съд. И с това било казано всичко. Но нима само народи от германски произход са завзели правата на господаря? Историята ни доказва достатъчно убедително, че и други народи са посягали на своите господари, но там ние не виждаме да е възникнало това, което се нарича съд на сеньорите. Следователно произходът на този съд трябва да се търси в обичаите и нравите на германците. Аз моля да се види лоза кой е начинът, по който се предполага, че са действували сеньорите, за да формулират и заграбят различните съдебни нрава. Това според него трябва да са били най-хитрите хора на света. Те трябва да са крадели не така, както грабят войниците, а както се крадат един друг селските съдии и прокурори. Може да се помисли, че те сякаш са изработили една обща система на политиката във всяка отделна провинция на кралството и във всяко кралство. Лоазо ги кара да разсъждават така, както самият той разсъждава в кабинета си. Ще повторя, ако съдът не е бил принадлежност на феода, защо тогава виждаме, че навсякъде службите на феода са служби на краля или сеньора в техните съдилища или в техните войни? Глава 21 Римско. За териториалния съд на църквите. Църквите са се здобили с твърде големи имоти. Ние виждаме как кралете са им давали обширни имения, огромни феоди. И още в самото начало намираме в тия владения на църквите особени съдилища. Откъде може да води началото си една толкова необичайна привилегия? Тя се е съдържала в самата природа на дадения обект. Църковното имущество е имало тази привилегия, защото не е било лишено от нея. На църквата са давали недвижими имущества и са им оставяли привилегии, които те биха имали, ако това имущество би било дадено на левда. И така притежанията им са ги задължавали към оня вид служба, над която държавата би имала право, ако ги дадеше на миряните, както стана вече ясно. Следователно църквите са имали в своите територии право да налагат композиции и да изискват фредум, и понеже тези права неизбежно включвали в себе си забраната на кралските чиновници да влизат в чужда територия, за да изискват фреда и извършват различни съдебни действия, правото на духовенството да извършва правораздаване в пределите на неговата територия получило на езика на формулите грамотите и капитулариите имунитет. Законът на Рипуарите забранявал на освободените да се събират за съдопроизводство другаде освен в църквата, където те са получили свобода. Следователно църквите са имали право на съд даже над освободените и са свиквали съдебни заседания в първите години на монархията. Аз намирам в жития на светците, че Хлодвиг е дал на един благочестив човек власт над 6 левги територия от страната и поискал тя да бъде освободена от юрисдикцията на когото и да било. Смятам, че това е измислица, но твърде древна измислица. В нея животът и лъжата отразяват нравите и законите на онова време, а нас ни интересуват именно нравите и законите. Хлотар II Римско заповядал на епископите и крупните сеньори, които притежавали земи в отдалечени страни, да изберат местни хора, които да извършват правораздаване и да получават доходи за това. Същият господар разграничава компетенцията на църковните служители и компетенцията на своите чиновници. Капитулариат на Карл Велики от 802 г. предписва на епископите и абатите какви качества трябва да имат назначените от тях съдебни чиновници. Друг капитуларий от същия господар забранява на кралските чиновници да се бъркат в каквото и да е съдопроизводство над тези, които обработват земите на духовенството, стига само тия хора да не са заели това положение с измама и с цел да се измъкнат от обществени задължения. На събора си в Рейм с епископите обявили, че имунитетът на църквите важи и за техните васали. Капитулариат на Карл Велики от 806 г. предоставя на църквите право на оглавен и граждански съд над всички обитатели на техните земи.
И най-сетне капитуларият на Карл Плешиви разграничава съдебните права на краля, на сеньорите и на църквите. На този въпрос няма да се спирам повече.